Добро утро! Деня започва точно в 6. Благодарим ви, че се събуждаме заедно. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Павлета Терезийска, Юлия Наева и Иво Бързаков ще ви кажем важното по света и у нас в спорта и времето днес. Останете с нас в следващите 3 часа. След малко ще ви кажем какво сме ви приготвили в предаването. Редактор днес е Надя Томова. Първо към новините в тази петъчна сутрин. Здравей, не, здравей, Юлия. Добро утро на всички, да. Днес един от акцентите ни всъщност ще бъде за очакваното решение Европейската агенция по лекарствата да се произнесе за ваксината на AstraZeneca. Може би много добре се сещате, че това решение се очаква на фона на напрежението между фармацевтичната компания и Брюксел. А у нас новите случаи са 560. Това отчита един информационен портал към полунощ. Ще погледнем и към Полша, където имаше поредна нощ на протести, след като беше приет спорния закон за абортите. Стигна се и до сблъсъци с полицията. Но какво още сме ви подготвили с Даниела Спасова след малко? Докато трябва тези спорове с ваксините, у нас се готвят вече за масовата имунизация. Как и по какъв ред ще става това с личните лекари? Започнаха вече да се правят списъци. Малко по-късно ще говорим и за това. Но какво в спорта е? Между другото, тук да направя една препратка към AstraZeneca. Малко се развива като индийски сериал. В 40-50 серии виждаме, още не сме видели края на тази серия. Дано го видим скоро. То винаги е с продължение. Продължение. Хващам се за тези думи. В спорта ще видим продължаващата всъщност криза в Тотнъм срещу големите, срещу Ливърпул най-вече, защото Тотнъм загуби отново срещу Ливърпул. Този път Ливърпул най-накрая демонстрира играта, която сме свикнали да виждаме от английския шампион. Спечели на Тотнъм Хотспър Арена с 3-1 и Юрген Клоп беше доволен. Добре, малко по-късно ще коментираме и това. Отново висока лавинна опасност. Вчера, уважаеми зрители, паднаха отново 2 лавини в Рила и Пирин. След малко ще говорим за тези инциденти, както и отново съвети и предупреждения за всички, които ще отидете в планината през събота и неделя. Но какво ще бъде днес времето по влета? Добро утро! През днешния ден облачността на страната ще се разкъсва и ще намалява, но при вечер отново ще се увеличи и ще завали дъжд. И при температурите на много места ще има условия и за поледици, така че бъдете внимателни, ако тръгвате на път тази вечер. А иначе студено, поредно студено утро с температури на места и до минус 6, минус 8 градуса, но още за времето, веднага след новините. Така започваме днес. Останете с нас. Сега следват първите за деня новини по света и у нас. Денят започва в петък. Започва записването при личните лекари на желаящите да се вакцинират срещу COVID-19. Какво трябва да знаем? Избори в пандемията, какви ще са правилата? Отново лавини в Рила и Пирин, наживо съветите на Планинската спасителна служба. Обновяването в БДЖ, кога ще се возим в нови влакове? Северна Македония и България между въпросите за образование и история. Коментар на професор Христо Матанов. Как Занзибар се оказа топ дестинация за почивка на стотици българи. И темите от вчерашния ден. Ние следихме какво ще бъде времето, както в новините по света и у нас, така и в предаването. Оказа се, че именно заради времето, и знаете, имаше и закъсали автомобили, но и се появи нещо различно от спасяващите хора в тази снежна ситуация – мародерство. Закъсали, изоставени в преспите автомобили осъмнаха разбити на пътя между варненските села Каменар и Въглен. През нощта вандали са изпочупили коли, откраднали са акумулаторите и други вещи от тях. В отсечката закъсаха, знаете, десетки автомобили заради големите снегонавявания, които парализираха региона през миналото денонощие. Мариана Станева е сред десетките, които вчера попаднаха в плен на снежната буря. Жената закъсала с автомобила си на пътя между селата Каменар и Въглен и няколко часа чакала да бъде евакуирана. Днес се върна, за да прибере колата си. Намери я с счупено стъкло и огледала. Дали въобще го има акумулатора? От колата липсват видеорегистратор, 2 картона с яйца и няколко хляба. Друг автомобил пък е с отворени врати, счупени огледала и броня. Крадците, освен че са нанесли поражение върху закъсалите автомобили, са източили и горивото на едната от колите. В бурята спасителен екип направил опит да изтегли автомобила на Мариана Станева, но се счупил задният теглич.
Изтеглиха го леко напред, но отказаха да предприемат каквито и да било други действия спрямо автомобила и го оставиха по този начин. Смятам да подам жалба за избития теглич и за всичко това, което се случи. Жалби за кражбите от колите са подадени в полицията. Местните хора твърдят, че в района на село Каменар посегателства над закъсали автомобили в снежно бедствие не се случват за първи път. Мариана Станева е разочарована, че колата е оставена без надзор през нощта. Собственици на закъсалите автомобили обвиниха институциите в бездействие. Вчера можеше спокойно да се направи един проход, да излязат колите и въпросът щеше да е решен. А те не го направиха той нещо. В ранния следобед започна и почистване на пътя между селата Каменар и Въглен. Две лавини паднаха вчера. Тонове снежна маса паднаха в уриите над хижа Рилски езера. В района в момента на инцидента е имало много скиори и сноубордисти. Предполага се, че именно един от сноубордистите е предизвикал и лавината. И на Пирин падна такава. От планинската спасителна служба призовават скиорите и сноубордистите да се движат само по пистите. Опасността от лавини извън зоната за ски е изключително висока, а още съвети и актуална информация малко по-късно в предаването. Премиер Бойко Борисов разгледа новите локомотиви на БДЖ. Борисов припомни, че милиарди са били задълженията на държавния пътнически превозвач, които вече са изчистени. След като държавата изплати 1 милиард лева дългове на БДЖ, сега железницата има 10 нови локомотива. Ще бъдат купени още 5, обясни премиера. Просто са изключително мощни, сигурни, бързи, економични, от най-добрите в света. Новите локомотиви и влакове ще пътуват приоритетно по дългите дестинации Варна и Бургас. Край на годината нови вагони, след капиталов ремонт. Предстои покупката и на чисто нови вагони, 40 броя за дългите дестинации. Новите локомотиви са за 55 милиона лева. Ти нали караш и други локомотиви? Карам и други локомотиви, да. Разликата е огромна. Между Москвич и Мерцедес. Локомотивите поддържат интернет, видеонаблюдение, системи за сигурност, последно поколение и контрол на скоростта. Автоматичен контрол на скоростта. Така, седни тук. С отопление и енергоспестяващи, такива са и вагоните, които БДЖ ремонтира в български заводи. Без да предложиме качество, не можем да искаме хората да се качват да пътуват масово на влаковете. Така беше с градския транспорт в София. Като станах кмет, най-младият тролей беше 40 и няколко години. 100 такива вагона ще бъдат ремонтирани до края на годината. Ремонтираните вагони са с още 30 години живот. Климатизирани са, имат интернет и възможност за зареждане на лаптопи, например. Новите влакове трябва да развиват до 160 км в час по железопътната инфраструктура, която също се ремонтира. Днес в минутите след 8 мой гост ще бъде Григори Григоров, председател на борда на директорите на холдинг БДЖ. И с него също ще говорим за това, кога ще се движим по нови влакове и какви са плановете за възстановяване и оздравяване на дружеството от тук нататък. И още от темите във вчерашния ден, които и днес ще коментираме. Депутатите приеха окончателно промените в закона за извънредното положение. Хората, поставени под карантина или в болнично заведение, ще могат да гласуват в подвижна урна. Само БСП не подкрепиха промените. ГЕРБ не застана зад поисканата от ДПС промяна за партийни събрания. ДПС поиска събрания на закрито при капацитет от 30% с мотив, че не би трябвало да е разрешено да се събират толкова хора в концертна зала, но не и за партийна агитация. Правим това предложение, за да изравним режима. Тоест да дадем шанс и на партиите да могат да съберат толкова хора, колкото ще съберат партиите от шоу-бизнеса. И го правим, за да не превръщаме всяко партийно събиране и всяка среща с избирателите в концерт. Обединени патриоти се възпротивиха с аргумента, че запишели се този текст в закона, ще има нарушения на противоепидемичните мерки и пълни зали с симпатизанти. Ако в ваш предизборен митинг или ваше събрание в село Хикс дойдат повече от, примерно, залата е 100 човека, идват 50 човека, вие имате право да вкарате в тази зала 30 човека, другите 20 човека, какво ще ги направим?
ще ги върнем. От БСП отказаха да подкрепят всички текстове в закона за извънредното положение, които засягат изборите, с твърдението, че мястото на тези промени е в изборния кодекс. Мястото на каквито и да е промени, свързани с изборния процес, с предстоящите избори, е в изборния кодекс, а не в друг закон. Изборният кодекс е този нормативен акт, който обхваща изцяло материята, свързан с организацията на изборите. Управляващите се аргументираха, че мястото на текстовете е точно в закона за извънредното положение, защото в него се посочват начините за гласуване в условията на COVID-19. В сегашната ситуация е необходимо само да бъдат въведени тези мерки, с които да се даде възможност за възможното нормално упражняване правото на вот. Това не налага на всяка цена трайна уредба в изборния кодекс. В сутрешния блок на БНТ вътрешният министър увери, че охраната на изборните секции и машините няма да затрудни МВР и вече имат готов щаб. Ще бъде предизвикателство опазването на здравето на хората, участващи в изборните процеси и противоепидемичните мерки. Според приятите днес поправки, карантинираните ще трябва да заявят желанието си да гласуват в подвижни урни не по-късно от 3 дни преди изборния ден. Всяко заявление ще се проверява от РЗИ. А Здравното министерство обаче готово с противоепидемичните мерки, по които ще се провеждат парламентарните избори. Вакцинацията на членовете на секционни комисии може да започне още през февруари, като всеки член ще получи дезинфектант и две маски с висока защита. Това обяви здравния министър Костадин Ангелов на редовни брифинг на Националния оперативен щаб. Всеки член на секционна изборна комисия, който има желание, ще бъде имунизиран. Времето е достатъчно, според министър Ангелов, за да бъде постигнат ефективен имунитет до датата на изборите. Мисля, че бяха около 70 000 души, които са включени като членове на секционни избирателни комисии. Нашите усилия ще бъдат насочени основно към мобилните секционни избирателни комисии, които ще влизат в контакт с лица, български граждани, които са поставени в изолация или в карантина. В COVID-отделенията ще се гласува с мобилни урни или урна, поставена в самото отделение. На членовете на комисиите ще бъдат раздадени предпазни екипи, като на медиците. В избирателните секции ще бъдат поставени машини за филтриране на въздуха. Мислим да осигурим на всеки член по две такива, въпреки че е необходимо една такава маска и тя може да бъде носена повече от 6-7 часа. Ние ще осигурим по две маски, за да можем да покрием целия изборен ден. Но не считаме, че има някакъв задължителен характер да предлагаме имунизация на хора, които ще отидат да гласуват, тъй като това по никакъв начин не повишава риска им от заразяване. Строгостта на мерките у нас е вече под 40%, обяви председателят на щаба Венцислав Мутавчийски. Изчислява се, като се определя индекса на опасност на разрешените дейности по скала от 1 до 9. Само за илюстрация, 1 е да отвориш писмо от пощата, а 9 е да отидеш на бар. Понеже много често се споменава колко опасно било магазините, бих искал да ви кажа, че те са в четворка, а по-малки магазини са с индекс 3. Български граждани, които се връщат от чужбина, ще им бъде правен тест у нас, обяви министърът. Тези хора ще бъдат поставени под карантина или ще им бъде извършен антигенен тест на влизане, или в рамките на 24 часа ще се извърши PCR тест и съответно при отрицателен резултат карантината ще се вдигне. Мерките досега дават резултат. Според щаба, само 3 области са в червената зона – Враца, Плевен и Кюстендил. На този фон започне подготовката за масовата имунизация. Вече се изготвят списъците за желаящите да се вакцинират при личните лекари. Ето защо и днес на нашата фейсбук страница да ни започва. БНТ ви питаме, ще се запишете ли за вакцинация срещу COVID при личния лекар. Очакваме вашите отговори и гласуване с да и не. И коментарите и въпросите ви, разбира се, защото малко по-късно в предаването ще ни гостува председателя на Националното сдружение на общо практикуващите лекари, доцент Любомир Киров. Така че за всичко, което ви интересува и организационно, и за самите ваксини, може да задавате вашите въпроси, разбира се, и да отговаряте и на нашата анкета. Малко по-късно ще погледнем отново към нея и ще направим едно обобщение на данните до момента. Започна вакцинирането и на учителите, знаете. А как ще се върнат децата в клас? След като всички класове от 5 до 12 клас се завъртят присъствено за по 2 седмици до 17 март,
Има вариант това да се повтори отново. Яснота ще има в началото на март. В най-голямото столично училище, 18-то, очакват на 4 февруари, 7, 8 и 12 клас. Никой не спори, че те трябва да се върнат първи. Според мен е справедливо, тъй като 7, 8 и 12 клас наистина имат най-голяма нужда. 7 и 12 клас имат външни оценявания, съответно НВО и ДЗИ. 8 клас в повечето училища изучават интензивно изучаване чужд език. Две седмици след тях, на 18 февруари, на училище ще тръгнат 5, 10 и 11 клас. Защо бяха избрани точно тези класове? 5 клас са най-малките и нямаха време да се адаптират към различните преподаватели и кабинети. Те бяха много малко присъствено, за да се получи тази адаптация. Все още нямат и тези навици за самостоятелно учене. Така че това наистина е безспорно, че трябва да бъдат в класната стая. 10-ти клас пък е последният на първи гимназиален етап. Предстои национално външно оценяване, а на учениците от Обединените училища важен избор къде да продължат. 11-ти клас е първият ни випуск по новия закон. За първи път тези ученици имат профилирана подготовка. До година за първи път те ще имат матура по профилиращ предмет. За един учител винаги е важно всички да бъдат в училище, но когато трябва да намерим баланса и да преценим, наклониха всъщност тези доводи, за да бъдат учениците в клас. Така в трета група последни останаха 6 и 9 клас, които тази година нямат важни изпити. С тях отново ще се върнат и 12-класниците, които имат най-кратка учебна година и изпитите им наближават. Смятам, че добре е направено разпределението. При всяка от тези групи заедно с началния етап в училищата ще има около 60-70% от учениците, казват от Министерството. Всички мерки остават, ще се спазва дистанция. Сградата е голяма, ще можем някъде да преразпределим, където примерно стаите са били сравнително малко по-малки с оглед на новата ситуация, ще преразпределим в по-големи стаи. Три са хипотезите след 17 март. Продължават да се редуват класовете, минават на онлайн обучение, връщат се всички в клас. Зависи от обстановката. Напълно реалистично е в началото на март да знаем какво ще следва. Единични са случаите на учители в страната, които няма да се върнат на 4 февруари и ще излязат в отпуск. В 18-то училище такива няма. Колкото до учениците в цялата страна, около 0,09% ще останат онлайн по желание на семействата си. И още за конфликта AstraZeneca Евросъюза. Европейския съюз ще следи и издава разрешение за износ на ваксините, които се произвеждат в държавите членки за трети държави. Това стана след като AstraZeneca ще достави с около 60% по-малко договорените количества от своята ваксина за 27-те и на фона на съмненията, че дозите са изнесени за други държави. Надзорът върху износа ще се извършва от държавите членки, в които се намират заводите за ваксини. Производителите ще трябва да изпращат информация до властите, какви количества и за къде искат да изнасят. Държавите ще могат да решават дали да откажат износа. При спорове ще се намесва и Еврокомисията. Ясно е, че за нас е важно да знаем фактическото състояние на трансфера на ваксини, произведени в Европейския съюз към страни извън него. Това е важна първа стъпка, за да можем да реагираме при подобни ситуации. Спорът между Брюксел и AstraZeneca продължава. Еврокомисията все още няма яснота какви количества могат да бъдат доставени, ако утре ваксината получи зелена светлина за употреба. Източници от Еврокомисията обясняват, че Брюксел със сигурност ще разбере къде са отишли ваксините, предназначени за европейските държави. Белгийските власти започнаха проверка в местен завод на фирмата, доклад се очаква в следващите дни. Междувременно институтът Робърт Кох, Германия, издаде препоръка, след като бъде одобрена ваксината на AstraZeneca да не се използва за хора над 65 години. Причината е, че няма достатъчно данни за положителното й действие върху тях. Във Великобритания, където ваксината вече се използва, подобни ограничения няма. Мащабна схема за киберизнудване с пострадали от 27 държави разби ФБР със съдействието на български разследващи. Престъпната мрежа работила активно от миналата пролет и мамила хора по цял свят чрез фишинг мейли. Част от атаките са били насочени към сектора на здравеопазването, като извършителите са се възползвали от пандемията от COVID-19, за да изнудват жертвите си. Сървъри, с които се е работило по измамната схема, са открити и изети в България.
Мрежата NetWalker е сложна форма на зловреден софтуер. На пръв поглед схемата изглежда прозаична, но според службите се отличава със сложност и изобретателност. Измамите ставали чрез фишинг имейли, изпращани на електронните пощи на хора от цял свят. Компютрите се заразявали чрез отваряне на линк. Вирусът шифровал информацията на компютъра, а по-късно собственикът му получавал ново писмо с искане да плати определена сума в криптовалута, за да получи ключ за дешифриране. За да покажат колко са сериозни, публикуват част от придобитата чувствителна информация. И наистина, след като им се плати откуп, наистина предоставят ключовете и декриптират информацията. Информацията била публикувана на два сайта, поддържани от сървъри в България. Интернет-доставчикът също е български, но наето чужденец фалшива самоличност. Сайтовете, които се хостаха от български интернет-доставчик, на практика даваха разяснения как да бъдат плащани откупи от жертвите, как да бъдат превеждани парите и споделяха информацията, която е била получена по престъпен начин. Сред пострадалите са много компании, училища, институции. Част от атаките са били специално насочени към болници по време на пандемията от COVID-19. Използвали са изключително много фалшиви мейли, които са изпращани на различни болнични заведения с привидно съдържащи информация за лечение на COVID. Пострадалите от схемата са около 305 души от 27 държави по цял свят. По данни на анализаторска компания, най-много са пострадалите в САЩ – 203. В Европа най-много жертви има във Франция – 22, следват Великобритания с 11 и Италия с 6. Към момента има повдигнато обвинение на канадски гражданин. Доказано е, че е получил чрез изнудването над 27 милиона долара. Алексей Навални остава в ареста в Русия до 15 февруари. Опозиционерът се яви пред Московски съд и пожела да бъде освободен предсрочно, но искът му беше отхвърлен. Междувременно бяха задържани още няколко души от най-близкото му обкръжение. Кратко заседание, до което Алексей Навални не беше допуснат лично, но се включи чрез видеовръзка от следствения арест «Матроска тишина». Опозиционерът обжалва задържането си с аргумент, че след ареста му на летище Шереметьево, Химкинския съд е заседавал в полицейско управление, а не в зала, и е решил, че той трябва да остане зад решетките за 30 дни. Знам какви са правата ми и искам да подчертая пред съда, че от момента на задържането си не съм имал възможност да разговарям на четири очи с адвоката си. Критикът на Кремъл пожела до делото да бъдат допуснати и представители на медиите, които го информираха за задържането на брат му Олег и други негови сподвижници. Сред тях юристът на фонда на Навални Любов Собол, както и личния му лекар Анастасия Василева. Докато полицията претърсваше дома на Василева, тя свиреше на пияно. По-късно беше отведена в ареста за 48 часа. Обвинението на задържаните опозиционери – нарушаване на мерките против епидемията по време на протестите в Москва миналата събота. Организаторите и участниците в нерегламентираните протести са предизвикали реална опасност от разпространение на коронавируса. Бяха претърсени и офисите на Навални, както и апартамент, в който този момент се намирала съпругата му Юлия. Навални благодари на всички, които в неделя ще отидат на готвените антиправителствени протести. Всичко, което се случва в момента с мен, с останалите, всичко това цели да ни оплаши. Но никой не може да ни оплаши, защото истината е, че ние сме мнозинството. Кремъл обяви, че социалните мрежи ще бъдат санкционирани, ако не премахват съдържание, призоваващо към протести. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас и след това, за да погледнем към социалните мрежи. Здравейте отново, уважаеми зрители. Време е да погледнем и към социалните мрежи. А на нашата фейсбук страница днес, деня започва БНТ, ви питаме дали ще се запишете в списъците при личните лекари при започващата масова имунизация, при какви критерии това ще се случва и всичко чисто организационно. Ще коментираме малко по-късно в предаването. Но ни е интересно, разбира се, и вашето мнение по въпроса. Гласувайте, задавайте вашите въпроси, които пък очакваме да чуем отговор. Говорите им в предаването от днес. Мен ми е интересно дали все още има и хора, които вярват, че ще бъдат чипирани.
в кръга на шагата, разбира се. Като Бил Гейтс отговори да. На това. Да, интересно е. Пишете ни пък и за това, разбира се. Това ваксините не достигат, защото няма чипове. Просто чиповете още не са готови за това. Или пък, както казват други в тази посока, какво лошо има всъщност да бъдем чипирани? Най-накрая нещата могат да се оправят. Проблемът е, че няма да може да ходите в Балчик, защото там забраниха 5G. Те новите чипове поддържат. Е. Сега, нека да погледнем вече и към сюжетите, някои от които бяха и в по света и у нас, и ви показахме. И днес ще продължим като теми в предаването. Отново лавинна опасност. И паднали лавини имаше вчера две. В Рила и в Пирин. Това, което виждате, ето как се предизвикват лавини. Мисля, че над Церемтериловски езера. Да. Над хижа. Да. Се случва. Виждате наистина тонове снежна маса. Ако се загледате в видеото, ще видите и двамата сноубордисти. Единия, който е предизвикал очевидно свличането на снега, и другия, който непосредствено след това, ето сега може да го видите, непосредствено след това се спуска по един от улиите. Против всякакви правила, казват опитните планинари. В момента, в който очевидно е толкова нестабилна масата, не само да си играеш на руска рулетка буквално, а наистина чиста случайност, аз че няма пострадали. Аз разбирам, че са любители на екстремните спортове, но чак пък толкова вече. Това е наистина непремерен риск. Аз наистина и вчера това беше много популярно видео и го показахме в новините по света у нас. Ще ви го покажем и днес на няколко пъти, защото, уважаеми зрители, когато си говорим за такава опасност от лавини и за екстремно преживяване, както каза Юлия, не можем често да си представим какво представлява едно свличане на такава снежна маса. Наистина, вижте за какво става дума. Напълно случайно заснето от туристка там. Планинските спасители казаха, че в този момент в района има наистина много туристи. За щастие няма пострадали. Та, виждайки това видео, се надявам поне част от вас да се замислят и сега, ако планират събота и неделя да бъдат в планината, да практикуват любимия си спорт, няма нищо лошо. Да, и да отбележа, че предстои повишение на температурите. Това също в определени ситуации може да доведе и до промяна на снежната покривка, съответно и до свличане. Така че трябва да бъдете предпазливи, ако възнамерявате наистина да се разходите в планината. Да, при толкова паднал сняг последно време и когато има такава рязка смяна на температурите, знаем, че опасността е допълнителна. Още обаче ще говорим след малко с дежурния спасител в Планинската спасителна служба, за да разберем и последните часове как са минали, има ли някакви опасности и прочее. Нека да продължим обаче сега на тема сняг и на тема проблеми по-скоро, които срещнаха и столичани. Завлязна в София. Кремена Георгиева, този тротуар няма ли нужда от почистване, пише тя. Нещо, което вчера дискутирахме, между другото. Загатнах го, аз го загатнах, просто го загатнах. Просто си го знаеш. От няколко дни, откакто навалява снега, обсъждаме темата с почистването на междублоковите, така пространства, пътната настилка, тротуарите. Много е заледено, наистина, и предполагам, че и вие така се подхлъзвате. Но както казах и вчера, почистването е епизодично, само на места, но намесите на докторите ще са навременни, ако нещо ви се случи. Особено тази вечер и утре е предупреждение за поледици. Тъй като температурите днес ще се повишат, между 5 и 10 градуса ще завали дъжд. И пък при понижение на температурите вече във вечерните часове, наистина е възможно да се образуват поледици по пътищата, по тротуарите, все пак ето останалия сняг. Ето това, например, което коментирахме вчера, е ангажимент на живеещите в блока. Ако всеки един от тях излезе и почисти тротуара, той няма да е в това състояние. Да, обаче аз предполагам, че повечето хора си мислят, абе аз ли ще изляза да го почистя точно, хайде някой друг да не съм аз. Не, и пожелание, защото да кажем, че има и глоби. Абсолютно не е пожелание. Има организации. Организации има предвид в самите жилищни сгради. Има си схема на почистване. Би трябвало. Тази седмица е този апартамент, следващата седмица е другия апартамент. Изготвят се списък. Така, че... Но виждаме. Е, това пък вече съвсем позната критика. Приличена на ледена пързалка. Наистина, на много места.
трябва да си добър, много добър шофьор при зимни условия. Безплатна ли е на празовка? Нали като тези платените другите? Ние знаем, дори Андонова вчера закъсня за 100% будни за началото на ефира и показахме го дори защо. При някаква подобна ситуация, излизайки от нейното жилище, тя просто не може да потегли с автомобила си. Просто защото наистина е само лед. А тук вече отваряме онази тема за колко и как се почистват междукварталните малките квартални улички. Тоест, те не се почистват в повечето случаи, за съжаление. Маргарита Благоев, това е улица, пардон грешка, това е ледена пързалка, Мадара в квартал Павлово, пише той. Да, много такива снимки наистина имаше и коментари. На много места вместо улици и тротуари видяхме пързалки. Някои пък използват тези улици буквално за ледена пързалка, за да забавляват децата си. Примерът е от Дряново. Както повелява традицията, вече явно от години правят това. Предостатъчно натрупал сняг, стръмния участък от улица Капитан Райчо се затваря за движение и се допускат само шейни и нейлони. Една наистина много приятна идея, бих казала, на родителите, предполагам, които живеят в района, защото тази улица, която иначе е била еднопосочна, при такива метеорологични условия се затваря. Няма сърдити, доколкото прочетох и от коментарите в социалните мрежи, и как да се сърдиш, така че това е... То е трудно да изкачиш тази улица, защото при туалет... Да ви кажа, аз си креда тази идея, ще я приложа на практика, защото наистина си е много добре да са и в безопасност за децата и да се възползват от снега. И никакви автомобили, ако никакви, може. Абсолютно, виждате. Да, много добра идея, браво. Има си знак, няма как някой да каже, аз не знаех. Само тук не можем да се сърдим нито на родителите, нито ако щете на кмета, че не е почистил мястото. Защото са намерили един по-различен... Може би мъничко. Може би мъничко. Ако на някой все пак да. Ма се налага там да мине, не е много доволен. Особено с толкова много шини, след това си става наистина вече много тънък лед. Трябва да бъде почистен или да изчакаме наистина се стопли времето. За да и да се стопи. От само себе си се стопи. Май месец. Около. Да се надяваме, че май ще се стопи. Добре. С още сюжети. Как се запазва паркомясто? Биляна Генчева. Леген и тухла означава, че мястото ви е резервирано. Аз и щайги съм виждала, предполагам вие какви ли не начини да си запазиш място, да паркираш, но ето това е още един стандартен начин. Когато тръгнеш да паркираш, видиш свободно място, изведнъж някой се появява от някъде и казва, не, аз го пазя това място. И застава съответно там. Не, проблема не е в това дали някой го пази, а проблема е, че примерно ако паркираш на това място, не знаеш какво ще направят с колата, което за мен е безумно, защото това място не е собственост на този човек, който паркира там. Абсолютно. Да, виждали сме всякакви картини от така нареченото своеобразно отмъщение на някой, който си е припознал мястото за своето, не само дигнати чистачки. Вижте, аз съм виждала, когато някой пречи, например, има гараж, но винаги там се паркира и да, случвало се, някой оставя кофа, защото знака или там надписа гараж не паркира, не върши работа. Хората не четат очевидно. Ами да, измисляш и всякакви варианти, за да кажеш, че не е удобно там точно да се паркира. Не, че си припознала мястото, но искаш да си излезеш сутринта от гаража. Това не значи, че трябва да повредиш колата на човека, който е спрял. Не говоря за повреда. Казвам за резервирано място, както беше тук. Аз подчертавам само. Не, разбира се, че не трябва. Още нещо от забелязано в София. Ахмед, когато се от светофарната поддръжка и те изпратят хоум офис. Какво се и как се озовал този светофар? Този светофар е за гълби. Така ли? Да. Вижте, да се бях сещала за това. Да, регулира въздушния транспорт. Наистина, как се озовал там? Първо да кажем, че не може всеки да отиде да си купи светофар, най-вероятно от някъде. Е взет този светофар. Първо. Второ, каква арт инсталация представлява да е интерес? Сигнал, не знам. Светлин сигнал. Че това е сигнал, жената е вкъщи. Не, по-скоро обратното. По-скоро да бъде монтиран. Мъжът си е вкъщи. Ако автора на публикацията се припознае, може да отговори каква е идеята на светофара. Не ми беше хрумно, доста иновативно, наистина. А тя и терасата не е в най-доброто състояние. Може би това сигнализира, че има някаква опасност нещо да падне от терасата, като гледаме. Така че има много варианти. Нека ако си припознае собственик тази снимка, да обясни, ще ни бъде много интересно. С усмивка гледаме на този сюжет, разбира се. Не знаем какво и как се е случило, но пък е нещо любопитно в София, мисля, че беше. Забелязано в Плевен
Е, такива неща забелязват в Плевен. Джонката Джони. Ако някого забележи да ми пише на лично съобщение. Штраус. Най-бързата птица в света. Гледаме. 70 км на живо. Ма откъде е избягал Штрауси? Защо е там? Някаква ферма за Штрауси в района, не знам. Да, ами ние сме виждали какви ли не животни по пътищата. Штрауси не сме коментирали, Юлия, нали? Не ни се е случило. За първи път виждаме Штраус, но... Светелина Иванова е тук. Да, си шофирате в този район. Без абсолютно неочаквано пред вас. Нали, мало очакваме куче, някакво от друго животно, така, примерно, нещо, коза, да. Коза, крава. Штраус. Штраус, бе, Штраус. Да, и той даже в Пловдивска област очакваме всякакви животни. Така, покрита с сняг. Ма това не е Пловдив, Иво, това не е Плевен. Не казвам по принцип. Да, да. Плевен са вече ниво. Дано животинчето да е добре, само да. Това можем да кажем извън шегата. Ами доста то... опасно така да се движи. То на фона на това, че е заледено, ще му е трудно да ходи по този лед. Въпросът е да не видим слон някой. Да, сега не е слон, предполагам няма е да, да видим. Тези симпатични слончета Пензи и Нанди са в зоопарка Тусон в американския щат Аризона. И очевидно тук валежите от сняг предизвикват истинско оживление сред обитателите на зоопарка и по-специално на ето тези слончета, които наистина се забавляват и се играят в снега, така да кажем. И пак, нали, това се отнася за щата Аризона. Там това явление сняг не е толкова често срещано, така че, вероятно, доколкото знам публикациите, четох едно от слончетата, мисля, че е Пензи, за първи път въобще вижда сняг. Вижте, че се забавляват. А между другото, от тук произвежда поговорката като слон в стъкларски магазин. Видяхте как пада така. Сред кало обаче в случая. Сред кало. Много, много забавни животинки. Да, нежен ден. Ето това наистина. Ние сме виждали подобни кадри с панди много често, как се радват и така нататък, но със слончета. Добре. Които си играят. Пензи и Нанди. Да. Нанди. Така, оставаме в Съединените щати, но този път в югоизточния американски щат Алабама. Торнадо върхлетя град Фултънвил и нанесе значителни щети там. Виждате по сгради, автомобили, разрушени къщи, отломки от коли. Виждаме на тези кадри, изкоренени дървета. При повечето торнада скоростта на вятъра достига 177 км в час, но при най-силните скоростта може да бъде и над 480 км в час. Могат да обхванат няколко... Така, огромна, голяма територия и съответно да пропътуват повече от 100 км. Но и нещо любопитно, искам да ви кажа за торнадата. Ако си спомняте, говорихме много за тайфуните, че 2020 беше много силна година, тайфунния сезон беше много силен и имаше имена. Често пъти много коментирахме какви бяха тези имена. Интересното при торнадата е, че те остават безименни. Може да ги наречем дори анонимни. Въпреки, че някои имат, тези, които имат историческо значение, все пак получават имена, кръстени се на мястото, където са се образували, но като цяло торнадата са твърде краткотрайни, за да им бъдат дадени имена. И друго любопитно, въпреки, че торнадата се регистрират най-често в Съединените американски щати, те се наблюдават на всички континенти, с изключение на Антарктида. Но виждаме наистина за какви... сериозни... Да, и много често, когато виждаме подобни кадри, защото там са често явления, разбира се, веднага възниква въпроса и защо пък си правят по подобен начин къщите, но може би има обяснение, след като така или иначе виждаме опустошителната сила. Отделно там, да, наистина условията предполагат завихрянето на такива силни торнада, но имат и много добра система за ранно известяване и хората, разбира наистина, се, да, които живеят в тези райони, знаят как да реагират и съответно къде да се скрият. За съжаление, понякога има и човешки жертви. Да. Тоест не са само материалните щети, но... Но нещо към по-красиво да отидем ти предлагам. Една много хубава дестинация, за която ще говорим и днес в предаването. Тя става все по-предпочитана от българи, между другото. Зинзибар. Става дума за Зинзибар. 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 Зинзибар, да. Прощавайте. Тук виждаме деца. Тук виждаме едни симпатични деца, които
Ето красивата дестинация. Едното от които държеше торбичка с надпис «Аз обичам Пловдив». Може би както коментирахме, ще видите. Занзибар става все по-предпочитана дестинация от наши сънародници. Да, особено сега в зимните месеци разбираме, че вече има доста българи там. Ще говорим с един от тях днес в предаването. Много са планирали своята почивка и за следващите месеци, включително и покрай изборите. Дали и как ще могат да гласуват, ако са точно тогава на 4 април там, също ще попитаме. За всички мерки, които се взимат, свързани с карантина, PCR тестове и така нататък, ще видите малко по-късно в предаването. Но наистина, очевидно, дестинацията много си заслужава и заради природата, и заради красивите плажове. Разказват, че и местните са изключителни хора. Ако не се лъжа, много дружелюбни. Не се изисква и PCR тест сега. Моля? Ако не се лъжа, не се изисква и PCR тест за там, така че... Ще попитаме. Но, да. Да, не знам, ще попитаме. Мислих, че само Влади се изненадва така на социалните си мрежи. Гледах Занзибар, но спряха кадрите. А ти се замечта. Не, така за човек, какви животни... На какви животни се очудват, като видят там. Може би бяла мечка, ако видят, ще се очудат. Да, как ще я видят. Да. Това са карикатури на това, което стана онзи ден на матча между Интер и Милан от турнира за купата на Италия, ако си спомняте. Двубоя между Ибрахимович и Лукако. Доста така много добре са го изобразили тази битка. Има и още снимки, между другото. Иначе на долната са Ериксен, който удря в гръб Стефано Пиоли, треньора на съперника. Ето е тази битка на титаните, за която си говорихме с теб, Хриси. Но добре, много ми харесваха едни други колажи, как майка целува по челото си детенца и по същия начин видяхме подобна целувка в кавичка между двамата. Така че имаше много по-дружелюбни. Нека да не коментираме тази идея. Да, но ето тук вече са по-агресивните. Ами, доста забавни са, така да го кажем. А иначе това са кадри от... Всъщност, първо да пуснем другите кадри, ако искате, колеги, които не са част от тренировката на двамата. Двамата, Яник Синер и Рафаел Надал, имаха доста интересно занимание по време на една от подготвителните си сесии на Australian Open. Играха на футболен език, казано джитбол. Двамата. Рафаел Надал, както знаете, има доста добри умения в футбола. Фен е на Реал Мадрид. Дори беше, ако не се лъжа, посланник на Реал Мадрид в един момент. Не знам дали все още е. Но има афинитет така към футбола. Нищо, че се е насочил към тениса. Макар, че едното е малко по-трудно, може би, от другото. Тук зависи само единствено от себе си, докато в футбола ще зависи от още десетима други души. Иначе, ето, това е тренировката на двамата на един от кортовете в Мелбърн. Доста по-различна тренировка от това, което видяхме преди малко. Вече е тренировка. Онова беше забавление. За гребката. По-скоро онази част е последната част. И как проверяват в Майами как проверяват спортистите за COVID? Много интересен начин. С кучета. Как е сигурно, че е за COVID? Абсолютно. Еми, не знам. Така пише. Така са преценили в САЩ. Да се надяваме, че може да се прави така. Може. Само кученцето да минете под очи, добре. Те, ако разберат, че в България ги проверяваме с щрауси, ще се хванат за главата. Кой ги проверява с щрауси? Няма значение. Като си говорим за COVID-19, отново ви напомням за днешната ни анкета. Може да гласувате на Facebook страницата ни. Деня започва БНТ. Ще се запишете или за вакцинация срещу COVID при общо практикуващия си лекар. Вече имаме и коментари, и въпроси. Ели Георгиева пита, записа се, но кога ще започне вакцинирането за хората от четвърта фаза? С това темпо до края на годината ще се случи ли? Ще попитаме и това. Има уверенията, че доста по-рано ще се случат нещата. Има въпроси, свързани с това, ако личният ти лекар е в друго населено място. Ето Мариана Дичева, моля за информация към кого да се обърна, ако искам да се вакцинирам, при положение, че моят личен лекар е в София, аз съм
Трайно най-вероятно. Едва ли е тайно. Установена в друго населено място, няма възможност да отида в София само за ваксина. Знаем, че няма само при личните лекари да се случат вакцинациите, но именно за такива казуси, както и за здравно неосигурените, за хората, които нямат лични лекари, малко по-късно в предаването с доцент Любомир Киров. Сега спортните новини. Денят започва в петък. Започва записването при личните лекари на желаещите да се вакцинират срещу COVID-19. Какво трябва да знаем? Избори в пандемията, какви ще са правилата? Отново лавини в Рила и Пирин, наживо съветите на Планинската спасителна служба. Обновяването в БДЖ, кога ще се возим в нови влакове? Северна Македония и България между въпросите за образование и история. Коментар на професор Христо Матанов. Как Занзибар се оказа топ дестинация за почивка на стотици българи? И след като Павлета ви каза какви температури се очаква днес и естествено отново ви призовахме да бъдете внимателни, ако ви се налага да излизате, особено в по-ранните часове, да погледнем и каква е актуалната картина. Постепенно се нормализира обстановката в област Добрич след снежната буря. Всички повреди по електропреносната мрежа са отстранени. Повечето от републиканските пътища в региона са почистени. Каква е ситуацията в момента, ще ни каже Петър Дойкински. Добро утро! Добро утро! Снежната буря, която вилня преди няколко дни в цяла Североизточна България, засегна особено тежко Добрич и региона. За момента, както и ти, Христи, каза, обстановката започва да се нормализира. Отворени за движение са главните пътища Варна-Добрич и Добрич-Балчик. За главният път Варна-Добрич мога да кажа, че е добре почистен, опесъчен, а на определени места е логиран, така че движението по него се осъществява нормално, но разбира се, трябва да става съобразена с път условия скорост, а иначе първокласният път Варна Дуранкулак също е отворен за всички превозни средства. Ограничението за коли над 12 тона създаде проблем за тежкотоварните автомобили и пътническите коли. Всички второкласни пътища в Добричка област също са отворени за движение. Ограничение за превозни средства над 12 тона има за отсечката Добрич-Силистра. Пътищата от Добрич към Шумен, Кардам, Албена и Балчик също са отворени за движение за леки и тежкотоварни автомобили. Същото се отнася и за околовръстният път на Добрич, където се намирам в момента и можете да видите, че пътя също е добре почистен и движението по него се осъществява нормално. Третокласните пътища с по-интензивен трафик също са отворени. Все още непроходими са 7 от общо 27 републикански пътища. За момента няма сигнали за бедстващи хора. Румънски туристи бяха блокирани в студа повече от 15 часа вчера, но те обаче вече са по домовете си. Това е последната информация, която получихме. Всички хора пък на хемодиализа са транспортирани до лечебните заведения. Магазините в по-малките населени места са снабдени с хранителни и други продукти от първа необходимост. Ще припомня, че при снежното бедствие преди дни, снегопочистването тук в региона на Добрич, пък и в цяла Североизточна България, беше изключително затруднено заради големите снегонавявания, които достигнаха на места от до метър и половина, а на други места пък, както беше в региона на Суворово, преспите бяха над 2 метра. Но за региона на Добрич, по информация от електроразпределителното дружество, възстановено е захранването до всички населени места в областта. Дежурните екипи продължават да работят и ако има населени места, където все още няма ток и има аварии, разбира се, те ще бъдат отстранени до края на днешния ден, поне такава е информацията, която получихме. Непроходимите пътища, за които споменах по-рано, продължават да се почистват и се очаква до края на днешния ден да бъдат и те отворени за движение. През нощта температурите паднаха под 0 градуса и това създава предпоставки за образуване на поледици. Затова властите призовават, ако се тръгва на път, това да става само при крайна необходимост. И разбира се, важно е автомобилът да бъде добре подготвен за зимни условия. Такава е ситуацията в Добрич и региона към момента. Ние продължаваме да я следим.
Петър Дойкински с обобщение на ситуацията в Добричко. Разбрахте, там вече нещата започват да се нормализират и няма за сега затворени пътища за движение. Само че сега ще ви покажем нещо, което се случва на пътя за Елисейна. На Елисейна е затворен пътя. Карайте внимателно. Стоян Петров в групата Кметство Зверино публикува ето тези снимки. Тонове скална маса се е изсипала на пътя. Поредно свлачище, което се случва в последните седмици, именно може би и заради метеорологичната обстановка и валежите на места, които се случиха повече от предвиденото. Има обходен маршрут, по който може да се преминава. Това е пътя Своге, гара Лакатник, Дружево, Долно Ризово, Враца. Кога и как ще започне разчистването, може да получите, разбира се, информация както от населеното място, така и от АПИ. Ние също ще проследим този сюжет. Но за момента, както виждате, ако ви се налага, не минавайте оттам. Пътят за Елисейна е абсолютно затворен от това свлачище. И още за времето, но от гледна точка вече на предупрежденията, които ни отправят и от Планинската спасителна служба, а именно и за висока лавинна опасност. Показахме ви вече, вчера две лавини паднаха в Арила и Пирин. За това ще говорим сега с Тервел Тотев от Планинската спасителна служба. Добро утро, господин Тотев. Добро утро. Първо да ви попитам, понеже сте на дежурство, как преминава то? Има ли някакви инциденти от последните часове? За момента спокойно, нямаме инциденти, освен на писта, докато работеха пистата, разбира се. И към това, което се случи вчера с двете лавини. Първо към тази от Рила. Наистина ли скиор или по-скоро сноубордист я предизвика? Най-вероятно, да, сноубордист спускаш се по съседния улей и я предизвика лавината. А това, че веднага след това, поне на кадрите, които бяха и разпространени, веднага от случайно заснети кадри от турист, там се вижда, че и друг веднага след това тръгва. Това колко е опасно? Ами, много е опасно. Никой не може да каже кога ще паднат и съседните склонове. Освен това, на кадрите ясно се вижда, че се отцепила една част от снежната дъска, другата част стои надвиснала в улеите и това, че е паднала част от лавината, в никакъв случай не прави склоновете по-безопасни. Като цяло, просто си е игра на тото. Често ли се случват подобни неща? Това място предпочитано ли е за каране на ски, на сноуборд? Да, това е едно от местата, което е предпочитано за фрирайд. Улеите на езерата са много популярни. Също така там има и няколко трагични инцидента, завършили с загинали хора. Така че трябва да се подхожда с изключително внимание, особено в сегашната много усложнена лавинна обстановка. Не препоръчваме в никакъв случай навлизане в улей, особено с северно, североизточно, източно изложение, но и другите улеи също не са безопасни, тъй като има локални завихрения, вятъра си сменя посоката, така че може да има снежни дъски и по другите улеи. Като цяло движението, дори по зимните маркировки в момента, не гарантира човек да е в безопасност в планината. Също така събота и неделя очаквам ураганни ветрове, които ще си сменят посоката в неделя. Нивото на замръзване ще се качи над 2000 метра, което значи и рязко затопляне, което също е предпоставка за влошаване на лавинната обстановка. Тоест, изобщо не се препоръчва и събота, и неделя, или поне с изключително внимание да се ходи в планината, независимо дали се карат ски и сноуборд или просто на разходка, така ли? Извън пистите говорим. Точно така, във високата планина трябва да се подхожда с изключително внимание, не само когато карате ски и сноуборд, също важи и за преходите, тъй като високата планина, зимата и лятото е много различна. Един маршрут, който лятото минавате без никакъв проблем, зимата може да се окаже абсолютно невъзможен за преминаване. Деня е по-къс, видимостта ще е намалена, времето ще е много динамично събота и неделя, така че не препоръчваме сериозни преходи в високата планина.
Кажете ни, кога и при какви условия се преценява да се предизвика нарочно лавина? От вас имам предвид. За момента в Планинска спасителна служба не предизвикваме нарочно лавини. Това е една така практика, установена в много европейски страни. Има различни методи да се случва това. На места ги гърмат с взривни вещества, на места има специално изградени съоръжения, които предизвикват лавината чрез гъстен въздух. Като цяло има служби, които се занимават в алпийските страни специално с лавини и те преценяват точно кога трябва да се гръмне една лавина, да се бутне. Примерно в долината на Шамони всяка сутрин минават с хеликоптер и гърмат улеите, в които се очаква да карат фрирайдерите, за да може те да са безопасни. А у нас това възможно ли е? Прави ли се? Правило ли се някога? Аз не знам за да се е правило някога. За момента, по начина, който се извършва там, е невъзможно, тъй като те облитат улеите с хеликоптера. Ние, както знаем, не разполагаме с подобна машина. Да, темата за хеликоптера също е много важна и сме засягали наведнъж в нашия ефир. Но за да бъдем още полезни на хората, които все пак обичат зимната планина, какво означава да си добре екипиран и добре подготвен в тези условия? Екипировката, разбира се, зависи много от маршрута, който искате да минете. Също така, най-вече важното, с което трябва да разполагате, това е планинарската подготовка, която се трупа с години и с много така курсове, знания, четене. Това не е нещо, което може да пипнете, но за сметка на това е нещо, което със сигурност ще ви отползва и може да ви спаси живота в високата планина. Зимата човек трябва да разполага, разбира се, с повече дрехи, с добре подготвен маршрут, с добре прегледан прогноз за времето, също така с добър план за връщане. Много често хората пренебрегват условията само и само, защото искат да стигнат до целта, която са си набелязали, което ги вкарва в така сложни ситуации. Благодаря ви много. Дано наистина този уикенд поне не станем свидетели на поредни инциденти, а те няма да се случат, ако се слушаме по-често в съветите, които ни дават специалистите. Планинската спасителна служба отново предупреждава за висока лавинна опасност. Бъдете внимателни. А сега към темата за вакцинирането срещу COVID-19. Всички, които искат да си поставят ваксина, но не попадат в групите с приоритет, могат да заявят желанието си пред личните си лекари. Дали в Пловдив и областта започна записването при GP-тата, ще ни каже сега Таня Матева. Добро утро, Таня! Добро утро. Да, в Пловдив записването за доброволното вакциниране вече започна. Пловдивчани, които желаят да се вакцинират, обаче трябва да побързат, тъй като имат малко повече от 2 седмици да се запишат. GP-тата пък трябва да предоставят списъците до 15 февруари. Ние се намираме в кабинета на доктор Костадин Сотиров, който е председател на Сдружението на общопрактикуващите лекари в Пловдив. Добро утро, доктор Сотиров. Кажете ми, при вас вече има ли записали се пациенти? Да, има. За първата седмица вече има записани около 150 човека, което е много добър темп на записването. Така че има записвания, има желаещи се. Предполагам, че след като започне самото имунизиране, ще се появят и други желаещи. Винаги има хора, които се колебаят. И след като комшията се имунизира или роднината се имунизира, и те също тръгват и те се имунизират. Така че това ще бъде една вълна, която ще се увлича и увеличава постепенно. Нека да кажем на хората как става записването. Записването за този вид имунизация, тъй като е доброволна, трябва да стане активно от страната на пациентите. За разлика от задължителните имунизации, при които ние лекарите търсим и пациентите, за да ги уведомим, тук в случая ние чакаме пациента да прояви желание и той да бъде имунизиран. Така че апелирам към пациентите да активно да търсят семейните си лекари и да се записват за тези имунизации. Като записването, то може да стане по всяко средство за комуникация и чрез имейл, SMS, Viber, нали, Messenger. Може и като си остави, нали, лище на семейния лекар.
Може да стане и по телефона, но когато пациент се обади по телефона, не винаги има възможност лекаря да го запише и може да забрави да го запише. Затова е хубаво да има някакъв писмен документ, нали, някакво съобщение оставено, че този пациент с тези данни желая да се имунизира. Разбрахме, в Пловдив вече започна тази процедура. Имате ли информация как е по другите места от страната? Навсякъде започна и върви с добри темпове, като за начало. Така че ще се събират хора и ще може да се направи имунизацията. Това, което нас като лекари ни притеснява, е малко е срока за съхранение и специалните условия за съхранение на ваксините. Тази, която е на ваксината на Pfizer, тя е след размразяването, може да се съхранява 5 дни в тези обикновените нашите хладилници, което е много кратък срок. За тези, които колеги са в градовете, там където има такива фризери, за тях не е проблем, да речем, един път седмицата да ходят и да взимат ваксини. Но за околните села и градове е голям проблем, защото трябва да се загуби един цял работен ден, а тя другата работа не е спряла. Ние няма да се занимаваме само с имунизиране, което е недопустимо и затова е редно Министерството да организира снабдяването с ваксината по същия начин, по който е по с другите имунизации по национални програми за грип, ротавируси и човешки папиломен вирус. Там фирми-дистрибутори доставят ваксината с хладилни микробушчета до нас. Това е най-удачният начин и за двете ваксини, тази на Pfizer и тази на Moderna. Друг проблем, който очакваме, са многодозовите флакони. С едната ваксина може трябва да се имунизират в рамките на 2 до 6 часа 6 човека, с другата 10 човека. Затова пациентите трябва да са много отговорни и когато вече техният лекар им се обади, че трябва да дойдат този ден в толкова часа, за да се имунизират, те трябва да дойдат непременно, а не заради някакви други ангажименти да пропуснат идването си, тъй като тази доза не може да бъде съхранена за следващия ден и тя трябва да бъде изхвърлена, а е грехота от една страна скъпи ваксини, от друга страна липсващи ваксини да бъдат изхвърлени заради немарливост на някой човек. Така че апелирам към пациентите от една страна да бъдат активни и да се записват, от друга, когато знаят в колко часа и кой ден трябва да дойдат за имунизация, да дойдат точно на определеното време. И то е най-добре с предварително подготвени документи. Необходимо е за този вид имунизация декларация за информирано съгласие. Има сайт в Министерство на здравеопазването, в който има информация много подробна за ваксините, които ще се поставят. Хубаво е да се запознаят оттам. Оттам може да се изтеглят и да попълнят декларацията за информирано съгласие, когато идват при лекари да идват с готова декларация, за да не се губи време. Благодаря ви. Благодаря ви. Очаква се това ваксиниране, за което става въпрос, да започне в края на февруари. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Таня. Важни неща чухме в това пряко включване, отнасящи се до всички, които искат да бъдат вакцинирани. И отново ви напомням за нашата анкета на Facebook страницата ни, деня започва БНТ. Ще се запишете ли за вакцинация срещу COVID-19 при личния лекар? Вече има и въпроси, които малко по-късно ще зададем и към председателя на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари, доцент Любомир Киров. Сега обаче отваряме разговорите за парламентарните избори и за политика, но преди това кратко прекъсване за реклама. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах и преди прекъсването, ще говорим за политика в следващите минути на предаването. Кой как ще се яви на изборите, при какви правила ще се проведат те. Знаете, че вече бяха приети такива. Сега мой гост е Настимир Ананиев, лидер на партия ВОЛТ. Добро утро. Добро утро, благодаря за поканата. Да започнем от там. Ще се явите заедно с Изправи се БГ и Отровното трио, нали така? Точно така. ВОЛТ е част от партньорската мрежа, която се обедини заедно с Отровното трио, където има много НПО-та, граждански организации и много хора от протестите.
събрани всъщност гневът. Това, че сме гневни, какво се случва в България. Много от нещата, които трябва да ни накарат да заприличаме на една нормална европейска държава, не се случват. Нито доходите са ни европейски, нито здравеопазването, нито правосъдието ни е европейско. И този гняв всъщност избухна, знаете, с влизането на прокуратурата в президентството, когато на 9 юли масово, спонтанно хора от ляво, дясно и център излязаха на улицата и поискаха смяната на тази власт, на този модел. Ето вижте какво стана миналата седмица. Хора, които хиляди хора изкараха празниците без пари. Не си получиха обезщетенията, които за големите мерки, които се говореше за тях. Защо? Защо не успяха да си получат парите и изкараха, знаете, празниците без пари? Кой е виновен? Управляващите казаха, че тези, които са с изрядна документация, които на време са си подали заявленията, са получили пари. Другите се обработват в момента. Това не е истина. Това не е истина, защото защо мислите, че имаше такива големи протести? Хората са гневни и хайде за чекмеджетата и кюлчетата, знаем Мата Хари е виновна. Коя е сега? Има ли Мата Хари в Социалното министерство? Ако влезете в парламента, тези друга... ли въпроси ще поставите? Една друга Мата Хари, я знаем коя е, тази в Барселона. Но да, тези въпроси трябва да получат отговор, защото те са част от целият този модел. Ние непрекъснато си говорим за щам, нали, щама COVID. Но не е ли по-опасен щама ГЕРБ и щама Обединени патриоти? Или щама корупция? Според мен е повече хора са загинали от този щам, отколкото от който да е друг щам. Господин Ананиев, това обаче, което казват вашите опоненти, е, че вие като извън парламентарна опозиция, някои от вас се държат като че ли никога не са били в политиката. Това са проблеми... Аз съм бил в политиката. Бил съм политиката, бил съм народен представител, работил съм и с ГЕРБ. Да, и за това ви питам. И какво? И всъщност се видя, че с тях работата не става. Въпросът не е... Аз не съжалявам, че съм пробвал да работя с тях. Всеки трябва, когато се опитваш да промениш каквато и да е политика, да намериш с някой, с който да работиш. Аз не съжалявам, че съм пробвал. Аз съжалявам, че всъщност не успяхме да свършим нещата. Спомнете си, Реформаторския блок имаше един голям документ, който беше подписан с неща, които трябва да се свършат. За съжаление, не се свършиха. В първата седмица или месец на това Народно събрание, аз вкарах една поправка с още двама мои колеги, за, например, за ДДС-то. Искахме да се дигне от 50 000 лева на 200 000 лева, по този начин да помогнем на малкия бизнес. Менда Стоянова не го допусна до комисия. И каква е гаранцията, че сега това ще ви се случи? Тоест, как се виждате вие в парламента, като част от управляващи, като опозиция? Всъщност хората трябва да излязат и да гласуват, за да има една критична маса от хора, които да направят един рестарт в България. Всички партии, които в момента са в парламента, те са партии на статуткото. Но ако хората излезат и гласуват, ще могат да има едно мнозинство, което да започне това, за което говорихме на началото. Тази нормалност, всъщност. Хората днеска, тази година влизаме, 14-та година сме в Европейския съюз. Чувстваме ли се европейци? Ако си зададем този въпрос, ще видите, че на улицата всеки втори ще ви каже, че не се чувства европеец. Но не ми отговорите на въпроса, като управляващи или опозиция ще постигнете всичко това, за което говорите. И ако управляващи, так, как с кого? Да постигнеш политики, ако си опозиция? Аз за това ви питам. Всеки участва на избори, за да управлява. Но всъщност избирателите излизат и избират. 70%... С кого бихте управлявали? 70% заявиха, че 70% подкрепиха протестите. Тези хора трябва да излезат и да гласуват. Мислите ли, че те ще подкрепят вас същите тези 70%? Да, защо да ни подкрепят? Ние заедно бяхме с тях на улицата стотици дни. Между другото, протестите бяха, все още България, там бяха и много други политически формации. Точно така. Не забравяйте, че обединенията се случват около различни политики. Ето това, което аз ви казах. Ние искаме високи доходи от Изправи се. Искаме здравеопазване, което е европейско и работещо. Правосъдие. Ето тези политики ще ни накарат да ни убедят. Но вижте какво стана с промените, които вчера бяха приети в и то не даже в изборния кодекс. Бяха приети къде? Бяха приети в закона за епидемичната обстановка. Ще поговорим само секунда за това, за да изчерпим темата, защото, знаете, следите и вие сигурно социологическите проучвания, те се колебаят дали ще влезете в парламент или не. Но приемаме, че сте вътре. С кого бихте управлявали? С кого? Нека в коалиция? Нека само да уточним. Социологическите проучвания, всички, проверете ги, са на твърдо ядро заявили, че ще гласуват. Има 20%
Говорим за 1 милион българи, които не са решили за кого ще гласуват. Тези 20% могат да направят всяка една партия първа политическа сила. И ние всъщност ще се борим за техния глас, защото искаме да представляваме техните искания. Тоест не се виждате в коалиция? Виждате се не, като... Няма какво се лъжиме. Коалиция със сигурност ще има. Но ви казах, аз ви казах, че ще е важно темите и приоритетите, които сме изключвате заявили. Изключвате ли ГЕРБ от тази коалиция категорично? Аз твърдо изключвам ГЕРБ, да. Добре. А кой друг? БСП? Също. От гледна точка на това, за политиките. Вижте, всеки може да подкрепи. Да не ги изреждаме всичките. Политики. А сега казахме ГЕРБ и БСП. Тогава Слави Трифонов коалиционен партньор ли е? Ако се обединим по политики, за мен най-големите имам пред хората, с които не можем да работим, това е скрития модел, който в момента управлява. Той официално пред очите на всички е ГЕРБ и Обединени патриоти, но всъщност е ГЕРБ и ДПС. Нали така? Тогава и ДПС отпадна, сега така казано. А с другите, които се появяват, имате ли допирни точки? Водите ли в момента някакви разговори? Споменах вече партията. Знаете, на че направихме госпожа Манолова, като представител на гражданската платформа Изправи се и отровното трио, направиха един апел за паралелно преброяване. И ние ще имаме такъв център. Има такъв народ, също се присъединиха към този център, който ще прави това паралелно преброяване, защото много притеснителни неща има. Ето, вижте... Добре, нека да поговорим за това наистина. Какво се прие в пандемична обстановка? Как ще се проведат изборите? Кое ви притеснява? Не се ли гарантира вече и здравето? Вие не сте ли притеснена? Аз съм притеснен. По принцип съм си притеснена. Защото първо тези трима членове на комисии. Всъщност, ние намаляваме броя на очите и ушите в изборната комисия. Само трима човека. Не знаете, че по принцип протоколите трябва да се подпишат минимум от трима човека. И ще видите, че в много от секциите допреди, например, ако нямаше минимум 5 човека, трябваше да намерят от партиите да предоставят член на комисията, за да започне работата. Но пак това са хора на политическите партии, нали така? Независимо да, но защо, например, не отвориха комисиите за представители на извън парламентарните партии? Защо? Какъв е проблема? Можеше да направи. Нали има наблюдатели? Нали има наблюдатели също? Да, но едно е да си член на комисията, друго е да си наблюдател и да ти кажа, стой на 2 метра от там, не можеш да мърдаш от тази линия. Аз съм го виждал, аз съм бил наблюдател, аз съм бил застъпник. Аз съм Ако го виждал. Ако видите нещо нередно, но, това, че сте на 2 метра, също го виждате. Така разбрахме, така че на 1, 2, 3 и 4 април, ако изтеглиш късата клешка да се разболееш, няма да можеш да гласуваш. Това е конституционно право. И то няма да можеш да гласуваш заради поправка в закон, а конституцията е над закона. Всъщност, по какъв начин се гарантира? А българите в чужбина? Тотално ги забравихме. Какво направиха външно министерство? Ако ви гостува Екатерина Захарева, попитайте директно. Какво направихте за българите в чужбина в такава ситуация? По какъв начин гарантирахте техния вод? Защо как не може приеха... да се гарантира, защо при положение, че всяка страна може да ограничи избирателната секция? Защо не приеха гласуването по почтата в чужбина? Да кажем, България не сме готови. Имаше ли време готови? За това според вас? Защо сега? Да няма време? Ето, аз съм живял в Ирландия. Много дълго време. Аз знам болката на тази общност като цяло. Ако имаме посолство в Дъблин, ако искаш от Корп да гласуваш, пускаш писмо, то пристига, комисия го отваря. Всичко може да се случи. Вие се съмнявате в броенето на бюлетините и попълването на протоколите на момента, а ако пристигат едни писма, къде пристигат, кой ги чете, кой не... там нямаше да има съмнение. Се съмнявам от гледна точка на това, че тук системата не е проработила. Но на Запад аз нямам проблеми с ирландската поща. Аз нямам с пощата в Англия. Ето вижте какво се случи. Българите в Великобритания, която е нали, заради Брекзит излезе, там ще имат само 35 секции. Там има огромна, много активна, знаете, опашките на всички едни избори, хора, които искат да гласуват. Добре, но господин Ананиев. Аз имам огромни притеснения, че хората няма да могат да гласуват. Опитват се с една зависимост и това е зависимост на ядрото. Добре. На ГЕРБ. Само поставите последно изречение. Да, последно изречение. Тази зависимост гарантира, това е зависимост на администрацията и местната власт. Зависимостта от постове, зависимостта от корупционни модели ще накарат едно ядро да гласува. Сме чували на предишните избори, които сега отново чуваме от даже преди да се почне кампанията, но поставихте въпроси, чието отговори сега ще очакваме да чуем. Тук мои гости ще бъдат представители на опозицията и на управляващите. Масово така, гласуване на 4 април. Това е ключово. Останете с нас, уважаеми зрители. Благодаря ви. Благодаря и аз.
И така казах ви, продължаваме този разговор за изборите, които ще се проведат в едни малко по-различни условия, свързани с пандемията от COVID-19. Тук са Евгения Алексиева, депутат от парламентарната група на ГЕРБ, и Иван Иванов, депутат от парламентарната група на БСП за България. Добро утро. Добро утро. Чухте част от разговора ни преди малко с господин Ананиев. Как отговаряте на всички тези обвинения? Ограничите ли правото на глас на немалка част от хората с приетите вчера поправки? Аз искам да започна, че точно с приетите вчера поправки, които бяха в закона за извънредното положение, с нашите предложения ние дадахме възможност на колкото се може повече хора да отидат да гласуват на предстоящите избори, които са на 4 април. Как? Защото така, че ние дадахме възможност на карантинираните лица, тези, които са вкъщи под карантина или изолация в болнично заведение, да могат да гласуват с подвижни избирателни секции. Ако заявят 3 дни преди датата на изборите. Да, ай сега да видим една ситуация, в която ме поставят под карантина в деня на изборите или деня преди изборите. Как ще гласувам? Ами вижте, все пак трябва някакво технологично време, в което РЗИ, защото тези заявления, които са от хората, дали ще бъде по имейл, дали ще бъде по телефон или писмено заявление направено, все пак тези заявления и тези хора трябва да се обработят. Регионалната здравна инспекция трябва да провери тези хора, които са заявили, че искат да гласуват с подвижна избирателна секция. Трябва да бъдат подадени към общините. Тези хора трябва да бъдат извадени от избирателните списъци, основните които са, и да бъдат дадени в списъка, който ще бъде на подвижната избирателна комисия. Това ли беше най-доброто решение? Позволете ми да не съглася по никакъв начин с изказано току-що мнение, защото първо, за пореден път вчера бяхме свидетели на антизаконодателство, което съпътства работа на целия парламент. На първо место, подобни промени, подобен начин на уреждане на изборни права на български граждани трябваше да бъде в избирателния кодекс. Една процедура, която е изрично разписана в закон за нормативните актове. На второ место, със сигурност приетите промени не отговарят на изискванията на Конституцията и на правата на български граждани. Какво повече може да се направи, например, за карантинираните? Това са немалко хора. Нашето предложение, което ние направихме, единствено предложение в този законопроект, беше един ден преди датата на вота, карантинираните лица да могат да подават заявления и да бъдат включени в избирателните списъци, т.е. да бъдат проверени от РЗИ, допуснати по реда, по който ГЕРБ счита, че е правилен. Ето, въпреки, трябва техническо време, чухме обаче. Ден не е достатъчен. Напълно достатъчен е този, защото тези лица така или иначе са включени. Достатъчно има введени електронни начини за сверка на граждани, на техни данни, през изграване и така нататък. Нищо не пречи тези лица да бъдат проверени от РЗИ и съответно насочени към тази мобилна комисия, която тя се направи. Други въпрос е, че тази мобилна комисия е изключително спорна, изключително неясно как ще работи. Нека да поговорим за това. При тази мобилна комисия, по начина, по който ще бъде организиран това мобилно, как да кажа, тези избори, колко хора ще могат да гласуват? Това, което сме предложили, сме приели вчера в пленарна зала, е, че комисията се състои най-малко от 3 човека. Като се спазват изискванията на изборния кодекс, това означава, че тези 3 члена ще бъдат от различни парламентарно представени партии. Аз ви питам, например, Цветозар Томов, който знаем неведнъж и експерт по избори и така нататък, и е коментирал темата, каза, с подвижни урни няма да могат да гласуват повече от 20 000 души. Хората, които биха се нуждали да гласуват по този начин, ако изборите бяха вчера, днес, казва, т.е. са 40 000. Чисто технически дори. Възможно ли всички карантинирани да бъдат обиколени? Не, невъзможно. Но най-малко първо, защото този начин на сформиране на комисиите не е описан в изборния кодекс. Знаете, че всички... Но ето в закона вече... Тези комисии... Този закон... Да, добре, нека да обясня. Само искам да кажа, че в крайна сметка Централната избирателна комисия и в момента провежда избори. И в момента избори има, които се провеждат в тази епидемична обстановка. Така че всички избори, които са провеждани до момента, имало подвижни избирателни комисии, те са ситуирани по правилата, които са в момента действащи изборен кодекс. Така че не мисля, че има някакъв толкова голям проблем това нещо да се направи. Така или иначе, тези членове се избират и се определят и се представят от партиите, когато се правят консултациите при кметовете на общини за сформиране на тези комисии. Господин Иванов.
В никакъв случай не мога да съглася, защото начинът, по който е предвиден в Закона за извънредното положение формирането на тези комисии, не кореспондира с разписани текстове в избирателния кодекс. Какво има предвид? Права е госпожа Алексеева, че се правят консултации при кмета. Но тук текстовете, които са разписани в избирателния кодекс, е написано, че те трябва 5 или 7 души, които се разпределят между парламентарно представените партии. Кажете ми, коя партия ще бъде лишена от представителност в тази комисия? 7 души не са били никога подвижни избирателните секции. Кога ще бъдат, как ще бъдат разпределени и тези хора как ще бъдат подбрани? На какъв принцип? Каза, ще бъдат вакцинирани. Седна, според като организираме избори, така ми звучи. Как са се разпределили до сега? Вижте, никога до момента подвижни избирателните секции не са били 7 члена, били са 5. С консултации при кмета. Абсолютно недостоверно е това, което се твърди и начинът, по който е уреден. Защото прехвърляйки към един член в избирателния кодекс, той прехвърля към втори, който урежда по съвсем друг начин, начинът, на който ще се формират. Добре. Не пречи. Български граждани ще бъдат лишени от правото да гласуват. Конституционно право ще им бъде отнето. Това е истина. Напротив, с това нещо даваме възможност повече хора да гласуват. И в крайна сметка при консултациите. Аз съм чела Изборния кодекс, така че мога да ви кажа, че всъщност по този начин се дава възможност повече хора да могат да гласуват. Добре, нека още нещо да кажа. Може да има 5 члена, а не 3, както се договорят партиите. Вие сте записали 3. Възможно ли вакцинирането, няма ограничения за вакцинирането при членовете на избирателните комисии, секционните избирателни комисии, възможно ли да се случи до 4 април? Аз мисля, че е невъзможно. Предвид това, което се случва, дори тези, които са набелязани в момента за първа линия да бъдат вакцинирани, не достигат ваксините. Виждате, че има проблем с доставките от Европейската комисия, които са договорени с фирмите, има проблеми, камо ли да стигнем до тези хора. А други въпрос е изобщо дали те ще желаят да бъдат вакцинирани, защото изобщо разяснителната кампания с тези нагледни вакцинации, мисля, че по никакъв начин не привлича гражданите, напротив ги отблъсва. Госпожо Алексиева, това е разговор за мобилните секции. Мислите ли, че ще има комисии, които и хора, които ще се съгласят да са в такива комисии при някакъв риск за здравето? Да, наистина има голям риск, защото всички се намираме в такава извънредна ситуация. Не се знае какво ще бъде и към момента на изборите положението с извънредната епидемична обстановка. В крайна сметка вакцинацията е пожелателна, така или иначе, за абсолютно всички български граждани, не само за хората, които ще участват в избирателните комисии. Наистина добре би било, ако има някаква възможност и дойдат повече ваксини от Европа, подвижните избирателни комисии да бъдат вакцинирани. Но пък много хора... Трябва да се знаят кои са членовете на тези секции. Да, така е, но само искам да кажа, че пък много хора, които искат да участват в изборния процес, заявяват, че не искат да бъдат вакцинирани. Защо не приехте видеонаблюдението? Изобщо това не беше дори разглеждано по същество. Защото не е намерение. Това са правилата, които са приети отдавна, още от времето на господин Цветанов. Няма нужда да бъдат наблюдавани всички тези нарушения, които се правят. А беше ли нужно, господин Иванов? Абсолютно беше нужно. Защо? Това е виждането на не само на БСП, това е виждането на президента, това е виждането на извънпарламентарните партии. За да кажат, после казват от управляващите, че значи... вие веднага излизате, тук се контролира, гледаме камерите, напротив, кой как влиза и как не влиза. Напротив, ще се контролира да не се драскат и не се подменят протоколите, защото вие сте виждали не веднъж, не два пъти в това студио донесени протоколи, показани, в които са направени всякакви вътре драскания, подмяна на цифри, на резултати. Да кажа... Едно видеонаблюдение би гарантирало липсата на подобни изкривяване на вота. Още повече колегите от ГЕРБ направиха най-голямата каша в този борен кодекс, допуска ги навременно да се гласува с машина и с хартия на бюлетина. Това означава, че тази комисия в един момент ще изпадне в такъв хаос. Те няма да приключат изборен ден не в 12 вечерта, на другия ден 12 вечерта. Да кажа, че ние имали възможност да правите промени в изборния кодекс, когато сте били в управление. Такива промени не са въведени. А това, че напротив, сме дали възможност ги отменихте. С това видеонаблюдение нямаше въведени такива промени в изборния кодекс. А с това, което ние предлагаме, че хората могат да гласуват и с хартия на бюлетина, и с машина, по този начин ние даваме възможност на повече хора да могат да гласуват, те да изберат как да упражнят правото си на глас. И за видеонаблюдението... Защо не можеше машинно да бъде и вече и нанасен, т.е. да няма нанасене механично. В крайна сметка, така или иначе, тези комисии са направени от представители от
различни парламентарни представени партии. Има представители от членове на Европейския парламент, има наблюдатели в процеса, има представители, има застъпници. Протоколът е прозрачен и във всеки един момент може да се провери. Това видеонаблюдение, в крайна сметка, смятам, че по някакъв начин е заплаха за личните данни на хората, които участват в тези комисии. Това са длъжности и лица. А заплаха ли да ги лишите от правото на глас? В крайна сметка ние им разрешаваме да гласуват, но това видеонаблюдение как ще се случи? Как ще се случи? Това право ми е гарантирано по Конституция. Ами да, ние разширяваме това право, за да може хората да гласуват. Това видеонаблюдение ще заснема тези хора, които работят в комисиите, всички, които присъстват в секционната избирателна комисия. И в крайна сметка, кой ще гарантира? Кой ще гарантира, че тази камера няма да заснеме личните данни на хората от избирателните списъци, данните на хората от удостоверенията и от пълномощните? Никой не подправя протоколи и не фалшифицира. Това са толкова хора, които присъстват там. Всички помня носенето на чували от ваши колеги. Значи, моля ви се, не дейте да твърдите такива неща и да вкарвате какви ли не машинации и манипулации в момента. Това е практика, да кажем. Ами ще видим, както се казва, съвсем скоро и на практика дали всички тези опасения и притеснения ще се случат. А пък съм сигурна, че ще имаме още поводи да говорим за тези изборни правила, за да ги изясняваме на нашите зрители. Така че тема с продължение. Благодаря ви много за този разговор. След малко обаче, отново към темата за вакцинирането от гледната точка на личните лекари. Останете с нас. Благодаря. Казах ви, вече разбрахте и от новините, че всички, които желаят да бъдат вакцинирани, вече могат да заявят своето желание пред личните си лекари. Записването за безплатно и доброволно имунизиране може да бъде осъществено по телефона или при лично посещение при лекаря. Но още важна информация за това сега ще ни каже председателя на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари, доцент Любомир Киров. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Здравейте. Готови ли сте личните лекари да вакцинират? Неуместен въпрос. Както е известно, семейните лекари извършваме всъщност над 90 и повече процента от имунизацията в България. Задължително. Не, като да нямаше притеснение в началото, къде ще се съхраняват ваксините? Как ще става транспортирането? Аз за това ви питам, дали са готови. Логистиката. Сега, на всички е ясно. Ние вчера имахме среща в Министерството на здравеопазването по покана на министъра. И така, аз благодаря на министър Ангелов. Това отношение, взаимоотношенията са добри. Търси се партньорство, обсъждат се проблемите, за да се търси решение, когато има такива. И всъщност вчера говорихме по тези въпроси чисто логистично. Да, при нас ще е най-добре и най-удобно да се прави ваксината, която сега започват, ще започнат да я внасят, която не изисква такива толкова специални условия за съхранение и може да се употребява много по-лесно, естествено. Ние, по принцип, за да правим ваксини, разполагаме с хладилници. Това е част от нашето оборудване и други неща. Веднага ви питам обаче за нещо, което стана дума и малко по-рано в едно пряко включване от Пловдив с ваш колега, който каза, че и обърна внимание на това, че когато се разбере пациента с личния си лекар, той задължително трябва да отиде в дадения ден и час, за да бъде използвана тази ваксина. Да, нека да кажем това. Първо, ние като представители на медицинското съсловие и Министерство, и ние, и всички колеги, от наша страна нещата са вече на лице. В смисъл организационно. Да, има още малко работа, предполагам, че до седмица това ще приключи, свързано е с софтуерите и така нататък. От тук нататък обаче топката е в полето на нашите пациенти. Затова аз ги моля, наистина, да се, тези, които желаят да се вакцинират, нека да ни се обадят. Да не чакат някой да ги покани, да ги търси. Това е изключително трудно и не е ефективно. А нека има ли да някакъв обадят срок за това? Ако кажем, че сега вече започнаха да се правят тези списъци, до кога? Не, срок няма. Всеки се обажда. И
тези списъци така бяха една мярка малко, как да кажа, малко прииграна, преувеличена. Нека не ги наричаме така. Това обаждане и тези ID списъци да са си ги правим ние на хората, за да се ориентираме и да знаем как да си менажираме практиката. Защото знаете, че едните флакони са по 5 ваксини, максимум 6-та доза там. Другите, вероятно, ще бъдат по 10. И е добре ние така да направим, че да има 5 или 10 човека поне, които да се ваксинират, за да не се изхвърля и ваксина. Мислили сме и за това, разбира се, как тя да бъде употребена максимално. Ето това е важно. Затова нека ни се обаждат хората. Сега, веднага... А бройката, само да приключа, да, която брой хора, не говорим по име, но която ние ориентировъчно събираме, това пък ще помогне логистиката този брой общ ваксини да бъдат доставени в близост до нашите амбулатории. Ще погледнем сега заедно и към въпросите, които има към вас, свързани с анкетата и въпроса, който зададохме, дали ще се включат хората и ще се запишат в списъците. Много са въпросите, наистина. Първо, с това темпо, кога ще се случи масовата имунизация? Ели Георгиева, кога ще започне вакцинирането? На мен масова имунизация ми звучи много помпозно. Окей, от четвърта фаза. Целта, оставете ги фазите. Да, това искам да кажа, че първата, ако припомним фазите, първо беше важно да се имунизират, колкото е възможно, хората на първа линия, които постоянно работят. Това е ясно с пациенти. Но от тук нататък вече всеки, който заяви, нека да е ясно, че желая ще бъде имунизиран съобразно наличните количества. Тоест няма да ги делим на такива и такива. Да, но мисълта ми е именно за тези хора, пак казвам, които сега не са тези в тези приоритетни групи. Кога ще могат личен лекар? Когато дойдат ли тези ваксини, а това е съвсем скоро, доколкото ми е известно, сега февруари. Има един такъв въпрос също. Малко по-рано също го поставихме в ефира. Мариана Дичева, моля за информация към кого да се обърна, ако искам да се вакцинирам. При положение, че мой личен лекар е в София, но аз съм трайно установена в друго населено място и няма възможност да се прибера в София. Такава възможност сме обсъждали да може да се направи при друг колега, стига тя да е здравно осигурена. Тук подчертавам, че семейните лекари, личните лекари, общо практикуващите лекари, за да е ясно, имаме ангажимент да имунизираме лицата, които са с непрекъснати здравноосигурителни права. В случая, тя ще може да се обърне към друг колега, който по съответния ред, това го, нали, ще бъде и пуснато като указание, който ще направи съответната ваксина. А здравно неосигурените, за това има и други кабинети създадени и се създават още извън нашите. Това са в ДКЦ-та, в болници, в РЗИ също, предполагам, ще има такива. Кой ще решава каква ваксина, когато има повече на нашия пазар, има при тук в България пристигнат? Може ли пациента да каже с каква ваксина иска да бъде вакциниран и това ще е пък преценка налична? Да, може да каже, стига да я има налична. Ако я има, той си казва и си носи отговорността за това. Той си казва каква иска, но ако я има, ще му се направи, защото това не е магазин за ваксини и не съм толкова вътре, не ми е работа в това кога, коя, по колко ще дойде. А както казахте вие в началото, целта на занятието е по-голям брой хора да бъдат имунизирани. Има ли лични лекари, които по някаква причина могат да откажат да поставят ваксина срещу COVID-19? От страх, не могат да направят организация и така нататък. Какво се случва с техните пациенти? Не вярвам да има колеги, които да не могат да направят организация, защото за тези 20 години ние си управляваме практиките, организираме ги така, че сме се научили. По други причини би могло да има и такива, но както казах, тогава има друг вариант.
Държавата ще заплаща по 10 лева за поставена ваксина на личните лекари и това предизвика мнение от едната крайност в другата. Първо, защо трябва да се плаща за нещо, което вие казахте, по принцип правят личните лекари, поставят ваксини. Да, ние го правим и за това ни се плаща. И на другите, да, от имунизационния, да, календар, не само, да, сега за тези, за COVID-19. Да. Това е както важно уточнение. Както и по съответните национални програми, както е за ваксината срещу рака на HPV вируса, за рака на маточната шийка, ротавируса при децата. Друг е въпросът, че там има едни цени на тези, на тази манипулация, които са от години и сега трябва да бъдат също актуализирани. Тъй като казахте, че няма проблеми с организацията и би трябвало да няма, личните лекари има достатъчно опит в това. Само че когато има толкова големи практики, които има и деца, има и други пациенти, това означава ли, че в един ден няма да има никакви други посещения? Сега тук вариантите са най-различни и имайте предвид, че вакцинират се здрави хора. Така че тези здрави хора не могат да бъдат никаква заплаха. Тоест, носенето на лични предпазни средства, аз и друг път съм го казал при вас, за мен е най-важното нещо, когато се отива при лекар или се посещава магазина или каквото и да е, за да има съответната безопасност. А как ще бъде подредено? Различни варианти, само няколко идеи казвам, а как се реализират различно. Може колегата да каже, аз днеска мога и ще направя в този час тези и тези, затова е това предварително обаждане, за да знаем какво ще се случва. Може да е когато дойде човека, да, това не пречи. Очевидно, трябва все пак да има и добра комуникация между пациентите и лекарите, което е напълно нормално и в тази ситуация. Това е изключително необходимо. Благодаря ви много за този разговор. Новините. Сръбски език и култура ще се изучава в училищата в Република Северна Македония, а български дали и кога, това ще дискутираме след малко с професор Христо Матанов, историк, с когото и преди сме говорили по тази тема. Това решение обаче, което беше анонсирано от Скопие, разбира се, веднага предизвика и реакция у нас. От вице-премьера Красимир Каракачанов ще ви прочета от част от нещата, които той написа в своя Facebook профил. Приятелю Заев, така се обръща той към премиера на Република Северна Македония, помогни ми да се сетя кой засилва сръбското влияние в Македония. Кой каза, че политически елит на Република Северна Македония няма консенсус по никаква тема? Вчера премиера Зоран Заев, барабар с лидера на опозиционната ДПМН Християн Мицкоцки, поздравиха за дружно сръбската общност в страната си по случай сръбския празник Деня на Свети Сава. Заев дори обяви, пише Красимир Каракачанов в поста си във Фейсбук, че в центъра на Скопие ще бъде построен сръбски културен център и анонсира връщането в училище на учебните програми по сръбски език и култура, премахнати по времето на Груевски. И още, за да не остане по-назад, ВМРО-веца Мицковски пък се похвали, че именно тяхната партия въвела този сръбски празник преди години и се потупа в гърдите, че не Заев, а те са по-близките до Брачо Сребе от управляващите. Да се смее ли човек, да плаче ли, пита Красимир Каракачанов. Може да видите поста му в неговата Facebook страница. Задава няколко въпроса, които ще зададем и ние сега в разговора, който предстои с историка професор Христо Матанов. Добро утро, професор Матанов. Чувате ли ме? Добро утро на вас и на слушателите. Добро утро. Как коментирате тази идея, тази новина? Ами, първо да ви кажа, че тя не ме очуди особено, тъй като отдавна е известно, поне на мен ми е известно, че македонизма е дело на сърбите. Това е ясно, това е пределно ясно. Но не ме очуди от тази гледна точка, че бидейки в няколко пъти в Македония в предишните години, се натъкнах на масово разпространение на сръбски вестници, масово излъчване на сръбски телевизии, като се почне от БП-92-та, се стигне до Пинк. Въобще български вестници почти няма, телевизии една мисля, че има.
Така че този процес тече, независимо, че е било забранявано при Груевски. Всъщност самия Груевски беше съветник на покойния сръбски президент Джинджиш. Така че и това не ме е очудва особено. Професор Матанов, защо с България не се получава така добре нещата, както очевидно са добри взаимоотношенията между Република Северна Македония и Сърбия? Защото целият македонизъм е изграден на антибългарска основа. Ако се подобрят отношенията с България, един от основните клонове на тази доктрина трябва да падне. Плюс това, вероятно, е въпрос и на така усилия от наша страна. Не смея да кажа дали е така или не е така, но ми се струва, че това е напълно естествено от тяхна гледна точка. От наша гледна точка, разбира се, задълбочава разделението. Че още нещо беше казано от премиера Зоран Заев, че в Сърбия пък щяло да има да се изучава северно-македонски. Как си представяте в нашата страна да има подобно предложение да се изучава езика на Република Северна Македония? Не си го представям, тъй като поначало по този диалект, да речем, има спорове. Така че това няма да стане. Това няма да стане по никакъв начин. Това значи връщане към онези времена, в които една сегашна парламентарна партия насилствено въвеждаше македонизма. И това продължи доста години. Не трябва да забравяме този факт. Ние като че ли го пренебрегваме. А това е един от основните аргументи на нашите колеги в кавички от Северна Македония. Това, че ние веднъж сме признали македонски език, македонската нация и дори сме въвели писането в паспортите в България на хора, наречени македонци. Тези, които живеят в югозападните предели, в Пиринска Македония, бяха писани македонци. Смятате ли, че имаме път на сближаване, особено след тази новина, която очевидно, както казах вече и в реакцията на премиера Красимир Каракачанов, допълнително разпали страсти? Пътят на сближаване е въпрос и на двете страни. Значи ние нашия път може да си го извървим, те трябва да извървят своя път, но за сега поне не го виждам. Така че политиката, която се води спрямо тях, е правилна. Те трябва да се поопържат в собственото си масло, така да се каже, за да разберат, че тази сегашната политическа обстановка е различна от блоковото противопоставяне едно време, че Югославия вече няма, макар техните така носталгични чувства по отношение на тази формация. Тя се е разпаднала. Сърбия не е Югославия, макар че в някои отношения се опитва да й подражава. Докато не ги разберете, разбира се и учебниците, защото като ви гледам така и нашите зрители, като се гледат в огледалото, едва ли си мислят, че са татари, нали? Както твърдят македонските учебници по история и така нататък. Тоест, сближение е възможно, но те също трябва да извървят и то доста сериозен път, за да се достигне до някаква приемлива точка. Тоест, ако продължим тази линия на разсъждение, тук остро реагираме на това, че се прави подобна крачка спрямо Сърбия или че не се прави спрямо България? Ами, вижте какво сега. На този етап това ми се струва естествено. А сега на следващия етап, то зависи на къде ще тръгнат нещата. Те са доста непредсказуеми. Ние всъщност не знаем какво ще стане след няколко месеца. Аз лично няма да се очудя, ако тази стъпка на сближение към Сърбия бъде последна стъпка на сближение към ОНД, да кажем, да речем. Или поръчване на други ваксини, освен европейски. Това също не би ме очудило. Пак казвам, тази стъпка към България, поне на този етап, ми изглежда невъзможна. Стъпката с Сърбия към Сърбия ми изглежда естествено от гледна точка на това, което ставаше в някогашната Югославска република. Всъщност, обръщам се към тези, които си мислиха, че Заев е... Той Каракачанов го беше казал някъде, че за разлика от другите министър-председатели, той като че ли най-изговорчив, колкото и успешен кмет да е бил на Струмица, Заев е определено македонец и антибългарист. Така че никакво очудване по отношение на неговите действия. Логична стъпка, казвате. Тогава оправдават ли се очакванията и на много политически анализатори, че всъщност не започвайки преговори за присъединяване към Европейския съюз, е нормално Република Северна Македония да попадне под влиянието повече на Сърбия, повече на Русия? Ами тя е. Всъщност какво да пада повече от това?
Какво повече от това да пада? Значи един министър-председател съветник на Джинджич, покойният Джинджич, друг министър-председател, който въвежда сръбски език като факултативно изучаван в училищата. Всъщност това е стъпка към младото поколение, защото старите знаят. Старите знаят. Те са учили в Югославия, там се учеше сръбски, той беше официалният език, в армията са служили и така нататък. Младото поколение обаче беше откъснато от тези неща и така че това е стъпка към него. Към него е стъпка. На финала на нашия разговор, към тези, които не знае какво става. Смятате ли, че някога ще се стигне до там да си пренапишат в Република Северна Македония учебниците по история? Да, мисля, че е възможно, но трябва доста време. Значи ние не трябва да очакваме бързи действия от тяхна страна. Сега има очевидни глупости в тези учебници. Сега не може да се каже, че една теза, която е отхвърлена още 19 век, че българите са татари. Това е абсурдно. Това е абсурдно. Или че са номади, това било символ на грабителство, което не е вярно, тъй като номадизма е вид общество в тази епоха и така нататък. Тоест да се изчистят тези очевидни глупости, които така да се почне, това е първата стъпка и втората стъпка да се задълбочи този процес, но докато, да кажем, хора като Милан Бошковски пишат учебници или наследници на Бранко Панов имат там дял в тяхното написване, това няма да стане. Значи трябва да се изчака време. Време трябва. Благодаря ви, професор Матанов. Благодаря ви за този анализ и за този коментар в нашето студио. Разбира се, ще продължим да следим и тази тема, защото страстите по уста София Скопие не са утихнали, а даже напротив. Но сега към нещо друго, също важно и така са добри новини от вчерашния ден. Знаете, вчера премиера Бойко Борисов разгледа новите локомотиви на БДЖ и припомни, че милиарди са били задълженията на държавния пътнически превозвач, които вече са изплатени. Та за бъдещето на БДЖ ще говорим сега с председателя на борда на директорите на холдинг БДЖ, Григори Григоров. Здравейте, добро утро. Здравейте. За направим преход от предишната тема, достатъчно ли свързани сме с Република Северна Македония? За съжаление, не сме достатъчно свързани с нито една от съседните страни. Това обаче е предмет най-вече първо на инфраструктура и след това на икономически смисъл на такива връзки. Ние сме готови и дори планираме в средносрочно бъдеще да осигурим железопътни връзки до близките столици. Но, както казах, това е твърди комплексен въпрос, за да може да се реши самостоятелно само от нашата компания. Да, въпроси и на политическо решение. Виждаме за различните, знам за различните проекти. Въпросът е те да стигнат до някъде. Нека да започнем обаче по конкретиката за проблемите и хубавите неща, които се случат в БДЖ. Колко са задълженията на компанията сега? В момента ние сме в началото на последната година на една 3-годишна програма, която стартира в края на 2018 година с три основни задачи. Първата задача беше да се изчистят окончателно задълженията, които бяха натрупани през последните 10 години, за да може компанията да започне да се развива по начин, по който тя да е в състояние да предложи необходимите по качество и количество услуги на своите потребители. В края на 2019 година последната сума от 220 милиона лева беше апортирана като капитал в дружеството, с което се изчистиха и последните задължения към държавата и към всички кредитори. Така че в момента дружеството БДЖ Пътнички превози и холдинг БДЖ няма задължение към нито един от своите кредитори. А как от тук нататък тази политика ще продължи с гаранцията, че повече такива дългове няма да се натрупат? Ние трябва да отбележим, че все пак 2020 година премина под знака на едни ограничени движения, което се отрази съответно и на дружеството. През април месец пътуванията спаднаха за 75%. След това имаше известно възстановяване, като на годишна база спада е около 36%. Това съответно доведе и до намаляване на приходите с около 30 милиона лева, които трябваше по някакъв начин да бъдат компенсирани и със съкращаването на разходите. Съответно, кои разходи съкратихте? Съкратихме някои разходи, които бяха свързани с оперативната дейност на дружеството, с някакви елементи на развитие. Освен това, след като бяха намалени и пътуванията, се намалиха и разходи, свързани с обема на пътуванията. Независимо от това, ние не успяхме изцяло да компенсираме спада на приходите, но дружеството имаше резерви натрупани от предишни години, което му позволи да се справи с ситуацията.
За тази година, съответно, подготвяме достатъчно консервативен бюджет. Тъй като ние все още не може с достатъчна сигурност да кажем как ще се развият нещата, как ще бъдат приходите, как ще бъдат пътуванията. И трябва да е ясно на всички вътрешни и външни потребители на финансови ресурси, че ние много консервативно ще се отнасяме към всяка заявка за такъв разход. Причините са две и те са ясни. Първата е, че в синхрон с общата финансова политика на държавата ние трябва да поддържаме резерви. И втората е, че ние по никакъв начин вече не може да си позволим да вкараме БДЖ в същата спирала на финансови задължения, в която то съществуваше до преди две години. Предвижда ли се някакво увеличение на цените на билетите? Цените на билетите не са увеличавани с години, може би повече от 10 години, и в момента те са доста под смислените такива нива. Мога да кажа примера, че от Перник до София е два пъти и половина по-евтино, отколкото да се пътува в София с градски транспорт. Договор, с който имаме с държавата, в момента не ни разрешава да правим резки движения в тези цени, така че в рамките на следващите 2-3 години цените едва ли ще се вдигнат сумарно с повече между 5 и 10%, независимо, че пак казвам, те не съответстват на необходимото ниво, което трябва да имат. Да, но част от приходите на компанията са именно държавната субсидия. Тя достатъчна ли е тогава? На този етап държавната субсидия е достатъчна, да. На какви други приходи разчитате и може да разчитате? Дружеството има приходи, естествено, от продажба на билети. Да, за това ви го питат. Като казвате, обаче, че цените са много малки. За съжаление, това е положението. Трябва да се справим с това нещо. Продажбата на билети формираше в нормалното условие около 25% от общите приходи. Сега, както казах, с 30% намаление, те формират, може би, някъде под 20% от собствените приходи. Малко по-късно ще поговорим пак за билетите, но на друга гледна точка с една добра инициатива и неща, които ще се случат за пътниците. Но докато си говорим за условията, смятате ли, че в момента пътниците са достатъчно обгрижени, достатъчно комфортно се пътува с БДЖ? Говорим за винаги за закъснения. Зимата тече и е студено, лятото е горещо в някои вагони и не се диша. Какви са условията? Така, значи, вторият елемент от тази тригодишна програма, за която споменах в началото, всъщност беше една доста интензивна програма за ремонт на подвижния състав. Тъй като подвижния състав, знаете всички, че неговата възраст е от 30 години нагоре, не е бил ремонтиран доста време и състоянието му не беше много добро. Сега това, което мога да кажа, че всъщност ние увеличихме броя на вагоните в експлоатация с 30% за последните две години. И другото, което така показва развитие в това отношение, това е, че практически през последните 12 месеца ние нямаме нито един тежък инцидент с локомотив в движение. Естествено, това не може да стане отведнъж. Имаме и договор с един световно известен доставчик на железопътни услуги за тотална модернизация на съществуващи мотриси за крайградски пътувания, който договор вече почва да се изпълнява, почва да дава някакви резултати. Така че поетапно ние повишаваме качеството. Имаме рециклирани вагони, които практически са на нивото на абсолютно нови вагони. Вчера един такъв вагон беше показан. Стараем се да въведем основните задължения, които имаме по регламента 1371. Това е информационното обслужване, достъп до интернет и достъп за граждани с ограничени възможности. Но господин Григоров, в момента каква е средната възраст на влаковете, с които се движи? Средната възраст на влаковете продължава да бъде същата. Тя е 30 години, но след ремонта тяхното качество е сравнително по-добро. А нови влакове кога и колко? Какъв е планът за тази година, така да попитам? Да. Всъщност, новия подвижен състав, това е третата основна част от нашата програма. За тази година ще има 15 нови локомотива, които ще обслужват основно дългите направления. И всъщност, от следващите 3 години, от 22 до 24, всяка година ще има поетапно подновяване на подвижен състав. Нови вагони, нови мотриси. Така че в края на 24-та година, когато изтече сегашния договор с държавата и когато евентуално тя ще открие нов договор, включително и с възможности за либерализиране на този пазар, над 50% от подвижния състав ще бъде изцяло подновен и дружеството ще бъде в много силна конкурентна позиция и практически ще обезсмисли навлизането на алтернативни оператори на железопътен транспорт. Но има категорично средство за закупуването на тези локомотиви. Така, тези локомотиви, които в момента са закупени, те са изцяло изплатени. Последният от тях ще пристигне декември месец по програмата. Обща сума е около 75 милиона лева. А за следващите 3 години сумата, която е предвидена за инвестиции, е почти половин милиард лева. Трябва да кажа, че почти половината от тях, 212 милиона лева,
са част от плана за устойчиво възстановяване, който нашата държава разработва заедно с Европейския съюз. Този план за устойчиво възстановяване се очаква да бъде одобрен през месец април тази година. В сектора транспорт ние сме заедно с Националната компания железопътна инфраструктура и Софийското метро. Средства са отделени за трите дружества, за да може да се направи едно допълнително развитие на транспортната инфраструктура. А бюджета какъв е? Касата отделение със средства колко? Или не може да се каже сумарно от всичките тези пера, които изброихте? 212 милиона лева са само за БДЖ. Само за БДЖ. Да. Сумата е около 1,5 милиарда, от тях 212 милиона са само за БДЖ. Що се отнася до тези планове за нови локомотиви, влакове и така нататък, имаме ли достатъчно добра инфраструктура за тях? Защото все си представяме много бързи влакове, нали така? Влаковете, които ние планираме да закупим и закупуваме, са с скорост до 160 км в час. Характеристиките на държавата, релефа, потреблението, разстоянията са такива, че по-големи скорости в момента са безсмислени, тъй като инвестицията би била твърде голяма и не би се оправдала. Знаем, че всички обичат да сравняват с ситуацията в Западна Европа. В Западна Европа има отделни трасета, които са само за пътнически влакове и те съответно позволяват скорости над 200 км в час. Ние не можем да си позволим да имаме отделни трасета за пътнически влакове, така че трасета се използват и за пътнически и за товарни влакове и затова смислената скорост е 160 км в час. В момента около 500 км са модернизирани вече с такава скорост, за такава скорост. Те са основно в южната част на държавата. И в момента най-важният проект, който ние очакваме също с голям интерес, който пътниците би трябвало също да очакват, това е участъка между София и Септември, който да бъде модернизиран, след което трасето от София до Бургас ще може да се изминава за 3 часа, 3 часа и половина. Това се очаква да стане в рамките на 2-3 години, точно тогава, когато ще пристигнат и подходящи за това железопътни мотриси. Да, надяваме се, защото знаем какви ще ги се пораждат от това, че се пътува от София до Варна и от София до Бургас. За колко? 7 часа ли е в момента? Да, от 5:30 до 7 часа. Да, с всички закъснения и проблеми. Да. Аз ви питах за инфраструктурата, за да говорим за това какви ремонти има в момента, наложителни или не, планирани или не, за да може тя да бъде подобрена в бъдеще и за тези влакове. Инфраструктурата е отделно предприятие. Аз не мога да говоря за техните планове. Това, което знаем и ние, че те си имат собствена програма, която изпълняват, има достатъчно средства отделени за това нещо. Така че основната цел в момента е модернизация на железния път. Като говорихме и за новите локомотиви, рециклираните влакове и прочее, един от проблемите, които и коментираме тук в предаването, са вандалските прояви. Те голям проблем ли са и кой поема след това и разходите? Сега имаше един тук за изпитание, пуснат в Пловдив, дори отново беше надраскан. Да, вандалските прояви са проблем. Голям, нали, не мога да кажа, но са проблем. Всъщност проблем са точно тези прояви, които застрашават здравето на пътниците и живота. Имаше и такива случаи. Имаше и такива случаи, когато срещу локомотив челното стъкло беше хвърлен камък в движение. Знаем и също така, имат и известни проблеми някои път с междупътуващите. Това, което правим ние, имаме регулярни срещи с органите на сигурността. За по-критични отсечки, за по-критични влакове, ние получаваме от тях съдействие, присъствие на служители на МВР и жандармерията. За всички други случаи, които се наблюдават, веднага се реагира. Нашия отдел сигурност също така работи много тясно с органите на сигурността и се опитаме да ги решаваме в един такъв полупревентивен режим. Да поговорим и за, както казах преди малко в наноса, и за хубавите неща, които те първо предстоят за пътниците и по-скоро за тяхното улесняване в предвиждането. От 1 февруари билетните каси на БДЖ поетапно ще започнат да предлагат и билети и карти за пътуване с градски транспорт и талони за паркиране в София. Навсякъде или как точно ще бъде организирано това? Така, нашата система за онлайн закупуване на билети също беше един такъв дълъг проект, няколко годишен, който ние финализирахме успешно през 2019 година. От там нататък тя постоянно се развива и се надгражда и всъщност в следващите години ние планираме доста много цифрови инициативи, насочени към подобряване условията за пътуване и на информираността на пътниците. Знаете, преди месец-два ние пуснахме едно приложение за радар БДЖ, което позволява всеки влак в реално време да се проследява къде се намира, дали се движи, на коя гара е, колко време остава, за да може пътници да със своите телефони да се информират.
без да се налага, нали, да чакат информация от трети страни. В момента това, което ни предстои като вътрешен проект, това е пускането на няколко машини за автоматична продажба на билети в основните гари, без контактни, без налични машини. Кога? Те в момента са инсталирани вече и се настройват софтуера. Заедно с информационно обслужване, те знаете, че имат и други приоритетни задачи, но се надявам в следващия месец, най-късно през март месец, първите машини вече да заработят. Хубавото е, че тези машини са сродни на тези машини, които се използват в метрото. И това е всъщност първата предпоставка за една интегрирана система. През февруари месец започваме продажба на билети в някои каси. Това все още не е интеграция с системата на Центъра за градска мобилност, но това са такива проекти, които се вървят постоянно, те се развиват и се разширяват. Тоест ще можем да си купим от гарата билет за градския транспорт в София, а обратното ще бъде ли възможно? Всичко ще бъде възможно, просто въпрос на някакъв процес. Другото, което планираме, е разширяване на мрежата за продажба на билети чрез реселъри. Естествено, там основният заподозрян тук винаги е Български пощи. Но наскоро имахме разговор с една европейска верига за автобусни превози, с която може би ще направим комбинирано закупуване на билети автобус от Европа до България и влак на територията на България, което смятам, че допълнително ще доведе до увеличаване на интереса и на възможности на БДЖ да предоставя такива услуги на хора, които идват от чужбина. А пълното синхронизиране на разписанията на влаковете с тези на обществения транспорт, въпреки че знам, че и сега това се опитва да се направи, особено с Централна гара и метрото, но все пак... Синхронизацията на разписанието едва ли е нещо, което има някакъв особен смисъл да се фокусира върху него, тъй като... Разписанието на градски транспорт е достатъчно интензивно, така че в рамките на 5-10 минути винаги има превозно средство на градски транспорт. Това, което пристигат в рамките на половин-един час, така че това за нас по-скоро не е някакъв приоритет в момента. Променен регламент за правата на пътниците, гласуван от Съвета на Европа на финала на нашия разговор, да коментираме. Става дума за това, че вече железопътните компании ще са длъжни да предлагат повече билети за пътуване с прекачване. Какво означава това и на практика кога ще се случи? Този регламент вече е в сила от доста години. Беше отлаган няколко пъти. Практически няма нито една страна в Европа, която да го изпълнила изцяло. Страните в Централна и Източна Европа са долу-горе на половината изпълнили. И мога да кажа, че България е една от водещите страни, тъй като тя е изпълнила повече от половината изисквания на този регламент. Изискванията, които не сме изпълнили, са свързани с подвижен състав, който трябва да се поднови, и са свързани също така с взаимодействие с други организации, т.е. не е изцяло вътрешен проблем на БДЖ. Билети във влака ние продаваме отдавна. Вярно, доскоро бяха с хартиен носител. Сега в момента вече е подготвено да се продават и електронни билети във влака. Билети с прикачване и всякакви такива екстри и в момента са налични. Целта на този регламент е да предостави по-добри условия за пътуване, по-добри условия за хора с ограничени възможности и повече информираност. Ние работим в трите направления. В трите направления имаме постигнати резултати. И аз сметам, че до 24-та година, когато изтече поредното и най-вероятно последно отлагане на този регламент, ние практически ще сме го изпълнили на повече от 90%, с което може да затворим и темата. Господин Григоров, преди малко казахте във връзка с пандемията, че април месец има голям спад и миналата година. Сега нещата нормализират ли се вече? Връщат ли се отново пътниците? Как се изпълняват мерките за безопасност, носене на маски и прочее? Проверяват ли се? Служителите на БДЖ нямат право да извършат проверките, имат единствено право да информират пътниците. Това се прави постоянно. Проверки се извършват от органите на здравните инспекции, заедно с жандармерията. Те се извършват регулярно, координация с БДЖ, за да може все пак да покажем на пътниците, че това наистина е важно. Това, което ние правим, това е регулярната дезинфекция на всички вагони в крайните гари, оборудването на персонала с необходимите защитни средства и това. Сега се поглеждам и към зрителските въпроси. Затова се върнах и на темата за пандемията, защото когато става въпрос за контрола и че пътниците трябва да спазват всички мерки, те трябва да бъдат спазвани от служителите. Има сигнали за това, че правят забележка, че ако изобщо правят, че не се носят маски, те самите не носят.
Правите ли вътрешни проверки? Да, това е една голяма система. Във всяка една такава система има някакви пропуски, но ние твърде сериозно се отнасяме към този въпрос. Добре, а към един инцидент, за който също казахме малко по-рано в нашето предаване, свлачеще на пътя за Елисейна. Има информация, че има някаква опасност за влаковете в района. Разполагате ли с новини? Да, разполагам с новини, че железопътната линия е частично засегната, влаковите са спрени в момента, пътниците се изводят с автобуси. Това ще доведе до някакво затруднение, особено на хората, които идват сутринта на работа в София. В контакт сме с колегите от железопътна инфраструктура. Смятаме, че железопътния трафик ще бъде възстановен много по-рано от сухопътния. Днес със сигурност, а за следващите дни каква информация откъде могат да получат хората, които пътуват? Информация винаги има на сайта на БДЖ, както ви казах, и информация в приложението Радар БДЖ-БГ. То също показва какво се случва с всеки един влак. Но ще могат да се придвижат с автобуси, осигурени са такива? Това да автобуси ще бъдат осигурени, да. Така че пътниците няма да пострадат. Това, което ние работим непрекъснато, това е постоянно увеличаване на информираността на нашите пътуващи пътници за условията, при които се пътува. Особено в такива ситуации, когато са възможни сериозни нарушения на трафика, ние се стараем да ги информираме предварително, за да могат да вземат своите решения. Благодаря ви за този разговор. Да се надявам, че хубавите неща, които сте планирали за БДЖ, ще се случат. Така, те вече се случват и няма връщане назад. Въпросът е просто ние така да контролираме процеса, да не го изпуснем от ръце и да не позволим компанията да спре своето развитие по пътя, по който е тръгнал. Да, защото знаем как се случват нещата в Западна Европа и там това е предпочитан начин за пътуване. У нас тръгваме в тази посока, така че ще видим докъде и как ще стигнем. Ние ще предоставим условията. Да. И очакваме добре пътниците да се върнат при нас. Благодаря ви за този разговор. Продължаваме след секунди. След една историческа за страната ни визита в София през 1999 година, американски президент Джо Байден, тогава сенатор, става най-горещия застъпник за членството на България в НАТО. За визитата и ключовото значение за бъдещето на целия Балканския регион разказа пред Ирина Цонева президентът Петър Стоянов. Какво ще спомняте от тази среща, господин президент? Най-напред педантичната осведоменост на Байден по отношение на България и Балканите и на второ място неговото много ясно схващане за ролята, която Балканите ще играят в бъдещата подредба на Европа в известен смисъл и на света. По това време бивша Югославия беше разкъсвана от конфликти и войни. В центъра на вниманието бяха Чехия, Полша, Унгария и Словакия. Всички бяха забравили за нашият ъгъл. Беше важно Байден да знае това. Ние също се постарахме твърде много, за да му внушим това, но той беше съвсем наясно, много добре осведомен. Той е пратен от президента Бил Клинтън в България. Защо? Как се стигна до тази среща? Защото само след месец и половина беше историческото посещение на Бил Клинтън в България. Първото в историята посещение на американски президент. И Бил Клинтън от трибуната на площад Александър Невски се обърна към света. България е приятел на западния свят. Инвестирайте в България. Тези думи на Клинтън прозвучаха и в Америка, и в Европа. И в много голяма степен отвориха пътя ни към НАТО и към Европейския съюз. Казват, че след тази ваша среща с Джозеф Байден, който тогава е сенатор, той става най-големия радетел за членството на страната ни в НАТО. Нескромно да кажа, че ние сме обърнали неговите представи. Той дойде с такава нагласа. Той беше съвсем наясно с това, което те първо ще се случва, но вие сте съвсем права. Байден беше сред категоричните защитници за разширяване на НАТО, включително и за членство на България в НАТО. Какво поискахте от него тогава? България беше почти неизвестна тогава на картата на Запада, какво да говорим за Съединените американски щати. Затова на мен много ми се искаше България да влезе в тяхното полезрение като цяло. Искахме да има и съвет за стратегически инвестиции. Беше много важно американските инвеститори да се престрашат и да дойдат тук, а и България да влезе в новинарския поток. Тоест там да имаме някакво наше лоби, което да работи за специфичните ни интереси. Към днешна дата, виждате ли конкретна полза от тези тогавашни срещи днес разбира за страната ни? Разбира се, дума да няма. Със сигурност Байден е сред хората, които
в най-големи детайли знае какво се случва в Европа и в частност на Балканите. И от тази гледна точка за нас е много важно, че той стана президент. Оставям да страна историческия сблъсък между неговите привърженици и привърженици на Тръмп. От гледна точка на интересите на България обаче трябва да знаят нашите съграждани, че избирането на Байден за президент на Съединените американски щати е важно. То е положително за България. Пак казвам, той беше сред малкото хора тогава, а сега с още по-голяма сила, които разбираха стратегическото значение на България за подредбата на Европа. Да не говорим, и това също има значение, много важно е за един политик от такъв ранг да има лични впечатления от една страна. Много важно е да е усетил атмосферата на хората в тази страна. Много важно е да се е разходил веднъж в центъра на София, за да добие впечатление, че България всъщност никога, освен насилственото и откъсване след 9 септември, не е била част различна от европейската цивилизация. Това имаше значение при посещението на Хилари Клинтън, която и досега държи в офиса си една голяма картина на Злати Бояджиев. Тогава и подарихме. Това имаше голямо значение и при посещението на президента Клинтън в България, който пък слуша български джаз на всичко отгоре. Заветен от мен в една българска кръчма и му свири самия Симеон Щерев Банана. Бог да го прости. Ако сега вие сте на място на настоящите управляващи в държавата ни и искате да поканите Джоузеф Байден в България вече в ролята му на американски президент, какъв ще бъде първият ви мотив? Защо да дойде тук? Ситуацията, разбира се, се промени много. Но Балканите продължават да бъдат в фокуса на противоречащи си политически сили и е много важно най-напред за нас, това трябва да се разбере от нашите сънародници, най-напред за нас, а след това за Америка и за Европейския съюз. Балканите като цяло, всички заедно, всички балкански държави, да бъдем част от една и съща цивилизационна общност. Това е част от българският национален интерес, а не просто лобиране за членство на Македония или Сърбия или Албания в Европейския съюз. Това трябва ясно да се схване. Благодаря ви. Благодаря и аз. За туризъм ще говорим в следващите минути. Както и малко по-рано в предаването, коментирахме тук в социалните мрежи. Занзибар се оказва новата любима дестинация за почивка на много българи. Защо? Питаме сега Мартин Маждраков. Добро утро, къде точно ви сварваме? Господин Маждраков, здравейте, чувате ли ме? Ами много лошо започнах да ви чувам. А малко е ветровито при вас, надявам се, че това е единствения проблем, но да кажем на нашите зрители, че вие сте в Занзибар. Защо, къде сте, от кога сте там? Защо съм тук ли? Да. Ами предпочитам да съм тук на по-хубаво място, отколкото на студено в момента в България и да работя от тук. А как избрахте точно Занзибар? Защо? Защо точно Занзибар ли? Да. Много лошо ви чувам, извинявайте. Занзибар е едно от малкото отворени места в момента по света, където няма никакви рестрикции за пътувания, чист въздух, не се говори за вирус, много красиво място, спокойно, хората са много добри. Какво означава, че отвореното място в света е Занзибар в момента? Трябват ли PCR тестове? Има ли някакви задължителни карантини? Изисквания за вакциниране? Извинявам се много, но абсолютно не чух, просто имам много голям микрофон и от последните въпроси. Да, и аз много съжалявам, но все пак правим включване в далечен Занзибар. Ще се опитам отново да ви попитам. Трябваше ли да си направите PCR тест, за да отидете в Занзибар? Нищо не чувам, съжалявам. И аз много съжалявам. Ще се опитаме да възстановим отново връзката. През това време обаче, докато нашите колеги набират господин Мартин Маждраков, който виждаме, че беше на плажа в момента на Занзибар, така че няма много да му се сърдим за това, че не ни чува ветровито, но пък топло е там. Сега ще говорим за това и в нашето студио. Тук е Петя Илиева от Сдружението на туроператорите и туристическите агенции Обединени бъдеще за туризма. Здравейте! Здравейте, само да поправя, Павлина Илиева съм. Извинявам се. Няма проблем. Кажете ни за Занзибар. Сега видяхме, че и чухме от господин Маждраков, че е много хубаво място, но наистина ли е толкова предпочитано и все по-предпочитано? Занзибар наистина е много хубаво място. Много
така приятно място за почивка, особено през зимния сезон, когато при нас е зима. Разбира се, там е топло и е добро място, в което човек може да избяга от зимата. Той се превърна за нашите клиенти в предпочитана дестинация, защото е една от възможните в момента, защото знаете, че целият свят е в локдаун. В момента има така, може би, са 4 дестинациите, които са възможни. Това е Занзибар, Малдиви, Дубай и Доминикана. Това са хубавата, ако има нещо хубаво в цялата част, е, че това се случва през зимата и това са все топли дестинации, които наистина за... Казвам породата пътуващи, защото наистина хората, които обичат да пътуват, са друга порода. Това е много, много малка глътка въздух, за да може да излязат и да пътуват някъде в момента. Да, но, например, за Сейшелите знаем, че има някакви рестрикции, включително ще искат и туристи да бъдат вакцинирани. Ще продължим да си говорим с вас, само че нека да направим още един опит. С господин Мартин Маждраков отново го набираме. Той е в Занзибар, уважаеми зрители. Тук е студено, но там е топло, разбираме. Малко ветровито сега. Чувате ли ме по-добре, господин Маждраков? Да, идеално ви чувам сега пред това. Радвам се за което. Нека да започнем тогава, както се казва, почти от начало нашия разговор. Виждам, че се чувствате много добре. Защо предпочетохте Занзибар, обаче пред останалите тук дестинации се говорим, например, за Малдиви и прочие. Защо Занзибар? Ами аз съм пътешественик по природа. На мен е много повече ми импонира Занзибар от останалите дестинации. Тук е наистина уникално място. Има както може да има туризъм, групов туризъм, примерно all inclusive, големи хотели, така и примерно място, където съм аз, примерно съм Чамбиани и Паше. Това е за по-индивидуален тип туристи, които не искат всичко да им е сигурно. И хората, имам всеки ден се виждам с местните хора. Те са много, много приятни, много доброжелюбни. Интересно им е да се общуват с чужденците. Не ми е за първи път да идвам в Занзибар. Това не ми е първи път. И винаги за повечето време имам доста приятели тук. Смятам, че е едно уникално място, където може да се посети. Само да припомня на нашите зрители, някои от тях със сигурност се спомнят вашата история, която разказахме в новините по света и у нас, защото първият локдаун ви свари на едно друго екзотично място. Сега не се ли притеснявате, че отново няма да може да се върнете по някаква причина? Не толкова се притеснявам, колкото се притеснявах и миналия път. На такова хубаво място, казвате, няма проблем да се останете под карантина. Еми, ако трябва, ще бъда и под карантина, но въпросът е, че предпочитам в момента да съм тук, отколкото на минус 10 градуса и студено в България. Тук за сега е по-добре. Трябваше ли ви PCR тест, за да заминете? Не, не. Няма и все още няма такова ограничение. А има ли много други българи и като туристи в момента, а и може би такива, които са избрали изобщо там да живеят, да развиват бизнес? Ами аз имам приятели, които развиват някакъв бизнес и доста хора познавам, които просто, тъй като в момента така или иначе са работи отдалечено, те дойдоха тук, за да работят отдалечено. На малко по-добри условия. Питах ви дали има и други български туристи, защото сега наближават избори. Според данни, немалко наши сънародници ще бъдат там по време на изборите. Ще можете ли да гласувате? Ще искате ли да гласувате оттам? Аз най-вероятно ще се прибера до тогава, но да, гледам, че постоянно има реклами за някакви чартери. Февруари и март месец тук ще има доста българи, но те според мен ще бъдат повече по другите курорти, където не съм, където са големите верижните хотели. Но нямам представа колко ще бъдат тук. Аз имам определен брой приятели, които в момента са тук и те са не повече от 30 човека, да кажем. Как местните коментират COVID-19? Това отрази ли се на туризма там? Естествено. Няма навсякъде по света да се отрази на туризма, но за разлика от Азия, където е повечето изцяло затворена и те от март месец миналата година до Филипините, където бяхте, още не са видяли турист. Ситуацията е много тежка. Тук просто са преценили, че ще пускат туристи, а и аз не съм видял някакво напрежение, не съм чул нещо за вирус наоколо. Вече съм повече от месец тук, за случай не съм чул. Много е спокойно, маските се свалят в момента, в който слеземе от самолета. От този момент нататък не мога да видите никъде маска. Нали, може би защото
е отворено пространство и хубаво време и чист въздух, може би за това няма това разпространение. Нямам представа. Добре. Но истина тук не те говори за това. Много ви благодаря за това включване в Деня започва. Пожелавам ви приятен ден. Не се съмнявам, че той ще бъде такъв. Още повече е, че сте си избрали за home office плаж, море и такова красиво място. Така че отново ще се виждаме в ефира на БНТ, надявам се. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Продължаваме сега разговора в нашето студио. Нека да така продължим и с информацията за хората, които те първо ще пътуват. Сега имаше нови правила, които въведе нашата страна. Чухме, че господин Маждраков не му се е наложило с PCR-тест да пътува за там. Такъв сега, ако се връщат нашите сънародници, ще трябва да си правят на летище София. Ще има ли карантина за тях? Ами това е големия проблем, който е в новата заповед, която излезе на министър Ангелов. Ние като организация реагирахме, може би, светкавично още същия ден и сме изпратили писмо, защото в новата заповед беше пропуснат един текст, който може би пропуснат, който разрешаваше до момента на хора, които се прибират в България, направят тест и до 24 часа PCR-а излезе негативен, да му бъде отменена карантината. Този текст липсва в новата заповед. Ние сме сигнализирали към Министерството на здравеопазването и се надяваме, че това нещо ще бъде променено и просто е било чист пропуск. Да, вчера здравният министър го обясни, между другото. Каза, че това ще продължи да действа, но го казвате, няма го черно на бяло. Ами поне за момента аз лично не съм го видяла. Може би вече да е факт, но надявам се, че ще бъде променено и просто е било малка грешка или пропуск. Говорихме за това, че до момента много страни използваха PCR-тестовете за вход, така да се каже. Сега споменах преди малко за Сейшелите, които показаха отваряме се, само че за туристи, които са вакцинирани. Това ли станаха новите пътни листи, така да ги кажа? Ами, честно казано, да. Това започва да набира все по-голяма сила, колкото и все още при нас тук с нашата комуникация с институциите да говорят, да си говорим с тях и да комуникираме, че ваксините вече са реалности при нас, че има хора, които са вакцинирани, че за тези хора PCR по принцип не би следвало, няма логика, нали, да имаме PCR на връщане, когато сме вакцинирани, защото тогава вече едното изключва другото. Но все още при нас не се мисли в тази посока, но част от дестинациите започват по този начин. Сейшелите сега чувам от вас, че са обявили това много преди, може би, месец и половина и същото го обявиха и Малайзия, Сингапур и все повече дестинации ще започнат в тази насока, по този начин да се защитават. Един от ефектите на пандемията беше страхът от това да се пътува. Много хора просто се притесняваха. Това вече преодоляно ли е? Тръгна ли се в посока отново? Ами, честно казано, нашия бизнес, специално изходящия туризъм, т.е. на българите в чужбина, е тотално локдаун от 13 март миналата година и, за съжаление, единствените възможности в момента, ако може да се каже, че някакъв вид туризъм правим в момента, са тези чартери, които спомена тук и господин Маждраков. Това са едни откъслични такива малки възможности за наистина хората да могат да пътуват, но в интерес на истината тези чартери за мен, Занзибар, аз лично съм фирма от 21 години. Занзибар през този период съм имала 6 групи и за първи път се така наистина очудих и изненадах как в момента, в който се обяви дестинацията, просто тези чартери се напълниха с невероятна скорост. А защо евтина дестинация ли е всъщност? Изобщо не е евтина дестинация. Не бих казала, че е евтина дестинация. Все пак тя за нас е далечна дестинация. Знаете, че това е Танзания. Занзибар е част от територията на Танзания. Една страхотна държава, между другото, с невероятна природа и много възможности за туристите. Там хората могат да отидат на сафари, фотосафари. Особено сега, в момента, тези от тях, които ще летят януари и февруари, в момента е миграцията на животните и наистина могат да видят уникални неща, които няма къде на друго място човек да види, а тези, които пък искат да ходят на плаж, просто има невероятни възможности за това. Острова им дава много-много такива местенца, където могат да го направят. Замечтахме се всички тук в студиото за едно такова преживяване. Ще си го пожелаем. Но да се върнем към действителността. Каква беше тя за туроператорите и каква е тя в момента в пандемията?
За съжаление, само Занзибара ни е зрънцето, което в момента някаква светлина, която имаме. Иначе за туроператорите в момента наистина локдауна продължава за нас и новата заповед съвсем ни обезкуражи, че ние ще започнем по един или друг начин да започнем да работим. Знаете, че с новата заповед сме затворени до 30 април. Като в момента единствено чартърните пътувания могат да се случват. Въпросът е защо само чартърните пътувания. При положение тук се задава много от колегите, като може да се направи един вътрешен туризъм с... Бих предложила на министър Ангелов с антигенни тестове, ако толкова е притеснителна ситуацията. Аз не съм медицинско лице, не мога да се изкажа, но ако в ние един редовен полет се качваме хора без да знаеме дали сме заразени или не. Чартер в това отношение е абсолютно сигурна дестинация. Единственото място е Занзибар, където не се изисква тест, но за Малдивите се иска PCR на отиване и на връщане. Тоест, ние сме абсолютно гарантирани, че вътре имаме 180 човека негативни. Между другото, нещо, което попитах и сега в прякото ми включване от Занзибар, тъй като казвате, са предвидени и други групи, те първо да пътуват. По време на изборите там ще има ли група? Ами тук вчера с едни колеги си коментирахме, да, мисля, че един от чартерите ще бъде през този период. Ще могат ли да гласуват там? Ами, има тук, едно такова предложение към МАЦИК, за това ви питам. Сега, тук вече може би въпросът да ви е към Външно министерство и може би те трябва да се изкажат по въпроса. Един чартер в момента е с 180 места, плюс ако на място, както чух господин Маждраков, има около 30 човека, които пребивават по някаква причина там, да кажем, груба сметка около 200-220 човека. Това вече Външно министерство трябва да се изкаже дали би била удачна тази има секция. Има такова предложение от една туристическа фирма. Знаем, че е било към ЦИК и от ЦИК са отговорили, че има ред, по който това може да се случи. Трябва да има заявление в консулската служба по места в държавата. Тоест, ето сега нашите зрители виждате и даденият отговор. Така че не е невъзможно, но вие може ли да съдействате по някакъв начин или просто трябва хората сами да се организират, да си подадат това заявление, ако иска да гласуват? Ами ако има такова желание от хората, естествено, ние можем да съдействаме. Фирмите, които сме там, през браншовите организации, които сме туроператорските, мисля, че това не е никакъв проблем да се съдейства към Външно министерство. А на предишни избори как са се случвали нещата? Ами на предишни избори в интерес на истината не сме имали такъв интерес от страна на туристите и до сега не сме имали такова запитване, поне лично при мен, нали, в моя кръг фирми, с които работим и които сме в по-близки отношения, не сме имали такъв случай. Има ли откази от почивки сега, особено след като се заговори за нови регламенти, по които да се пътува, имам предвид тази запис, за която говорихме преди малко на здравния министър. Някой сега, ако се откаже от пътуването си, ще си загуби ли капарираните ви? Ами сега в този момент стига да не е в предпоследния ден, разбира се, защото там по договор вече има някакъв много санитарен минимум, в който наистина туроператора няма да може да реагира, но във всеки останал случай няма никакъв проблем. С, да си това, получи парите да или си получи парите. Какво предлагате? Ами да си получи парите, защото ние вече сме в ситуация, в която туроператора знае за COVID и няма основание, на което да бъде това, което се случи да. С миналата година. Добре, благодаря ви. Така да завършим днешното предаване с пожелание някой уикенд, уважаеми зрители, да прекарате в Занзибар, Малдивите или там, където ви хареса на топличко в тези студени дни. Сега обаче се стоите вкъщи и гледате 100% будни. Защо? Ще ни кажат Мария и Стефан. Добро утро! Добро утро, Криси. Само да те питам, да си била скоро в Учара. Хубаво е да отидеш да си провериш колко отпуска ти остава, защото съм приготвил нещо. Ето виж какво. Взимай си директно отпуска. Тръгваме къде? Към Занзибар. Защото от вчера сме почнали тази тема в нашото студио и така ми се ще да се спасим с, от за корона. За по-занзибарски. По-занзибарски. Така че, моля те, вземи така решение. След това, което виждаш при нас, не е продуктово позициониране. Просто искаме да покажем една от лампите за дезинфекция. Затова ще говорим в началото на предаването. Начинът на употреба, въобще как въздействат на коронавируса, кога и как е полезно, може ли да се окаже опасно в същото време? Също така ще говорим за иновации в лечението на инсулт и оценка на състоянието на сърцето след COVID-19, ще ни гостува доктор Зоран Станков. И нещо много важно. Кои професии ще станат излишни в бъдещето според анализите на футуролозите? Емоции и здраве. Кое влияе на реакциите и настроението ни?
Еми, това е за сега. До 11 продължаваме цели 2 часа. Наистина има още много любопитни теми и гости. Стефан, както винаги разбра смисъла на тази тема, която направих. Аз много исках някой да ме покани в Занзибар, така че добре, ще се проверя сега отпуската, имам ли такава или не. Благодаря ви, уважаеми зрители, че днес се събудихме заедно. Останете с новините. Юлия Наева. Ще се видим отново в понеделник, точно в 6.